14. Бостън, Масачузетс, сряда, 7 юни 2006 година. 3:50 след обед, Рандолф се измъкна иззад масата на защитата, подреди бележките си и се изправи на подиума. Дори когато бе ясно, че е напълно готов, той гледа Лиона достатъчно дълго, за да я принуди да отклони бързо очи. Госпожице Ратнър, прозвуча култивираният му глас. Как бихте описали избора си на облекло в офиса? Лиона се засмя неуверено. Като нормално, предполагам. Защо? Бихте ли нарекли обичайните си дрехи консервативни или непретенциозни? Никога не съм мислила за това. Намеквала ли ви е някога Марлене Ричард, която е всъщност офис менеджер, че облеклото ви е неподходящо? За миг Лиона изглеждаше като лисица, хваната в кокошарник. Очите й се местеха от Тони към съдията, след това обратно към Рандолф. Беше казала нещо в този смисъл. Колко пъти? Как бих могла да знам? Няколко. Използвала ли е термини като секси или предизвикателен? Предполагам. Госпожице Ратнър, вие твърдите, че доктор Бауман ви бил хвърлил око преди година. Точно така. Смятате ли, че това може да има нещо общо с начина ви на обличане? Откъде да знам? Споменахте, че първоначално това ви е смутило, тъй като той е бил женен. Истина е. Но преди една година доктор Бауман е бил официално разделен с съпругата си. В брака му е имало известно напрежение. Това знаело ли се в офиса? Може би. Възможно ли е вие да сте хвърлили око на доктор Бауман, а не обратното? Може би подсъзнателно. Той е добре изглеждащ мъж. Минавала ли ви е някога мисълта, че доктор Бауман може да е податлив към предизвикателно облекло, като се има предвид, че е живеел сам? Не съм се замислила. Госпожице Ратнър, вие твърдите, че на 8 септември 2005 година сте живеели в бостънския апартамент на доктор Бауман. Там живеех. Как се е случило? Доктор Бауман ли ви покани да се преместите при него? Не точно. Било ли е някога преместването ви предмет на разговор, в който да сте обсъждали ползите и недостатъците от него? Всъщност не. Истината е, че сте решили да се преместите по своя инициатива. Вярно ли е? Ами, аз оставах там всяка нощ. Защо да се плаща наем за два апартамента? Не отговорихте на въпроса ми. Преместили сте се в апартамента му, без да го обсъждате с него. Така ли е? Не се е оплаквал, озъби се Лиона. Получаваше си го всяка вечер. Въпросът е дали сте се преместили при него по своя инициатива. Да, инициативата беше моя, а на него му хареса. Ще разберем това, когато доктор Бауман отговаря, каза Рандолф, докато се консултираше с бележките си. Госпожице Ратнър, вечерта на 8 септември 2005 година, когато господин Джордан Станхолп се е обадил заради жена си Пейшънс, казва ли е доктор Бауман нещо за Нютън Мемориал Хоспитал? Не, не е. Не е казвал, че ще е по-добре да отиде до дома на Станхолп, вместо по болницата, тъй като жилището на семейство Станхолп е по-близо до симфоничната зала. Не, не е казвал нищо за болницата. Когато с доктор Бауман пристигнахте в дома на Станхолп, вие останахте ли в колата? Не. Доктор Бауман ме извика да вляза с него и да му помагам. Разбрах, че сте носили портативно устройство за електрокардиограма. Точно така. А какво се случи, когато влязохте в спалнята на госпожа Станхолп? Доктор Бауман започна да преглежда госпожа Станхолп. Отнасяше ли се загрижено към нея в този момент? Да. Каза на господин Станхолп веднага да извика линейка. Разбрах, че вие сте правили изкуствено дишане на пациентката, докато той се е занимавал с останалите неща. Точно така. Доктор Бауман ми показа как да го правя. Беше ли загрижен доктор Бауман за състоянието на пациентката? Много загрижен. Тя беше посиняла, а зениците й бяха огромни и не реагираха. Разбрах, че линейката е пристигнала бързо, за да откара госпожа Станхолп в болницата. По какъв начин вие с доктор Бауман стигнахте до болницата? Аз карах неговата кола. Доктор Бауман тръгна с линейката. Защо е тръгнал с линейката? Каза, че ако състоянието на госпожа Станхолп се влоши, иска да е там. Не сте го видели веднага, а много по-късно, след като госпожа Станхолп е починала. Така ли е? Да. Той беше в спешното отделение. Беше целият опръскан с кръв.
Беше ли обезсърчен от това, че негова пациентка е починала? Изглеждаше доста отчаян. Значи доктор Бауман е направил големи усилия, за да спаси пациентката? Да. И е паднал духом, когато всичките му усилия са се оказали безуспешни? Предполагам, че е бил депресиран, но не остана дълго в това настроение. Всъщност, завършихме с една дяволски хубава петъчна вечер в апартамента. Госпожице Ратнер, позволете ми да ви задам един личен въпрос. Правите ми впечатление на много жизнена млада жена. Изричали ли сте някога неща, които в действителност не сте мислили, когато сте били ядосана, може би, за да подчертаете чувствата си? Всеки го прави, признали она с усмивка. В нощта, когато доктор Бауман е получил призовката, беше ли той разстроен? Много. Никога не съм го виждала толкова разстроен. А ядосан? Ядосан, да. При тези обстоятелства смятате ли, че е съществувала възможност той, цитирам, да избълва неподходящи коментари за Пейшънс Станхолп, особено, като се имат предвид енергичните му усилия да я спаси в онази злощастна вечер, както и всичките му ежеседмични посещения, които е правил в продължение на година преди нейната смърт? Рандолф направи пауза, изчаквайки отговора на Леона. Свидетелката да отговори на въпроса, каза съдия Дейвидсън, след като изчака известно време. Какъв беше въпросът? Попита Леона объркано. Не го разбрах. Повторете въпроса, нареди съдията. Това, за което говоря е, че коментарите на доктор Бауман за Пейшънс Станхолп в онази вечер са били в резултат на възбудата му, докато истинските му чувства към пациентката са демонстрирани при многократните му посещения в продължение на повече от година в дома й, както и при усърдните му усилия да я спаси в нощта на смъртта й. Питам, госпожице Ратнер, това звучи ли ви правдоподобно? Може би. Не знам. Може би трябва да питате него. Смятам да го направя, кимна Рандолф. Но първо искам да ви попитам дали продължавате да живеете в наетия от доктор Бауман апартамент в Бостън. Джак се наведе към Алексис и прошепна. Рандолф се отклонява с някои от въпросите и твърденията, което би трябвало да накара Тони Фасано да повдигне възражение. До този момент Фасано винаги е действал бързо. Питам се какво става сега. Може би е свързано с онова, което си говореха съдията и адвокатите по-рано при показанията на Леона. Винаги има взаимни отстъпки и компромиси от двете страни за по-голяма безпристрастност. Възможно е, съгласи се Джак. Но каквато и да е причината, Рандолф се представи добре. Джак се заслуша в отговорите на Леона, когато адвокатът я запита за чувствата и след започването на процеса за лекарска небрежност и връщането на Крейг при семейството му. Беше му ясно какво прави Рандолф. Разгръщаше защитата върху сценария за отхвърлената любовница, което трябваше да накара предишните показания да звучат прекалено подозрително, изоставената любовница си отмъщава от злоба. Джак отново се наведе към Алексис. Ще те попитам нещо, но бъди искрена. Ще имаш ли нещо против да се измъкна? Иска ми се да поиграя малко баскетбол. Но ако искаш да остана, ще го направя. Имам чувството, че най-лошото отмина. Както е тръгнало, най-многото, което може да стане, е тази жена да се изложи още повече. Моля те, погледна го сестра му. Отивай да тренираш. Оценявам, че си тук, но сега наистина се чувствам по-добре. Иди и се забавлявай. Съдията всеки момент ще закрие заседанието. Винаги го прави около 4. Сигурна ли си, че си добре? Попита я Джак. Напълно. Ще вечерям рано с децата, но ще ти оставя нещичко да се подкрепиш, когато се върнеш. Потренирай, но се пази. Крейг всеки път се връща с контузии. Взе ли си ключа? Тук е, усмихна се Джак и я прегърна бързо. Той стана, и като се извиняваше на хората, по край които минаваше, бързо се добра до вратата. Преди да излезе, хвърли поглед към стола на Фасано и се изненада. Адвокатът не беше на обичайното си място. Очите на Джак се преместиха към ложата на наблюдателите, търсейки познатия силует. Франко също го нямаше. Джак се измъкна от залата. Това, че Франко не беше вътре, го накара да спре. Мина му мисълта какво ли ще стане, ако се сблъска с мъжа на някакво място без големи възможности за измъкване, като например, подземния паркинг. Въпреки че само преди няколко години нямаше да му мисли чак толкова, предстоящата му женитба го накара да се разколебае.
Вече се налагаше да се съобразява с човека до себе си, да бъде внимателен, което означаваше подготвен. Идеята да се снабди с лютив спрей, хрумнала му неотдавна, се беше провалила. Той реши да промени това. Триетажният коридор с асансьорите гъмжеше от народ. Вратите на едната от четирите съдебни зали стояха отворени и бълваха хора. Процесът беше свършил. Някои от излизащите бърбореха, други бързаха към асансьорите, опитвайки се да преценят кой от 8-те асансьора ще пристигне пръв. Джак се присъедини към групата и се огледа предпазливо, като се питаше дали няма да се натъкне на Франко. Той се съмняваше, че има някакъв проблем в сградата на съда. По-скоро се касаеше за нещо навън. На проверовъчния пункт на входа той спря да попита униформения гард дали знае наблизо някакъв железарски магазин. Онзи му отвърна, че имало такъв на Чарлз Стрит, за която Джак знаеше, че е главната улица на съседния Бийкън Хил. Гардът го увери, че лесно ще я намери, особено ако пресече парка, което означаваше, че това е улицата, където Джак обикновено паркираше взетата си под наем кола. Въоръжен с тази информация и съвета, че трябва да се движи на запад и да мине през лабиринта на Бийкън Хил, той напусна сградата. Отново се огледа за Франко, но не го забеляза никъде, което го накара да се ухили на параноята си. Заобиколи сградата. Улиците бяха тесни и с много извивки, към което беше привикнал в Нью-Йорк. Скоро се намери на Дърни Стрит, която по мистериозен начин се превръщаше в мъртъл. Сградите в по-голямата си част бяха скромни, тесни четириетажни тухлени къщи. За своя изненада внезапно се изравни с приятна детска площадка, пълна с хлапета и млади майки. Тъй като нататък улицата ставаше все по-стръмна, Джак осъзна, че Бийкън Хил е не просто име, а истински хълм. Къщите започнаха да стават по-големи и по-елегантни, макар и да не изпъкваха. Отляво мина по край един огрян от слънцето площад с здрава ограда от ковано желязо, избиваща се около редица 100-годишни брястове и пътека, потънала в зелена трева. Няколко пресечки по-нататък, и той вече беше на Чарлз Стрит. В сравнение с страничните улички, по които бе дошъл, Чарлз Стрит приличаше на голям булевард. От двете страни се виждаха малки магазинчета. Скоро Джак намери този, който му трябваше. Далеч от съдебната зала и процеса срещу Крейг, заплахите на Франко изглеждаха малко вероятни. Но вече бе стигнал твърде далече, така че си купи лют спрей от любезния собственик с квадратна челюст, отказа предложената му торбичка и пъхна флакона в десния джоб на сакото си. Въоръжен с новата си придобивка, той измина останалия път по Чарлз Стрит до кметството и отиде за колата си. Докато се намираше в мъждиво осветения, влажен подземен гараж, той усети задоволство, че спрея е в него. Но щом седна зад вулана и спря на изхода, за да плати, отново се изсмя на параноята си. Сега, като се замислеше, не би трябвало да рита онзи мъж на алеята пред къщата на Стан Холп, макар да не можеше да се отърве от мисълта, че ако не го беше направил, ситуацията бързо можеше да излезе от контрол, особено при липсата на всякакви спирачки от страна на Франко и склонността му към буйстване. Когато се измъкна от мрачните дълбини на гаража и излезе на слънце, той реши да спре да мисли за Франко. Подкара по улицата, консултирайки се с картата, която му беше дала сестра му. Сети се за предстоящата игра на баскетбол и пулсът му се участи. Това, което търсеше, бе Мемориал Драйв и той бързо откри, че улицата се вие по край басейна на Чарлз Ривър. За съжаление, това бе в Кеймбридж, от отсрещната страна на реката. Съдейки от шофьорския си опит в Бостън, той си помисли, че сигурно няма да е съвсем лесно, тъй като имаше няколко моста. Подозренията му се оправдаха от объркващата комбинация от липса на леви завой, еднопосочни улици, зацапани пътни знаци и изключително агресивни бостънски шофьори. Въпреки спънките, Джак все пак успя да се добере до Мемориал Драйв, след което бързо намери откритото баскетболно игрище, което приятелят на Уорън, Дейвид Томас, му бе описал. Паркира на малка странична уличка и излезе. Сложи настрани инструментите за аутопсия, които бе взел от Наташа, извади баскетболния екип и се огледа за място, където да може да се преоблече. Като не видя нищо подходящо, той влезе отново в купето и като акробат се измъкна от дрехите си, след което нахлузи шортите, без да обръща внимание на многобройните колоездачи и бегачи по брега на реката. Скоро вече тичаше към баскетболното игрище. Там се бяха събрали 15 души. Изглеждаха малко над 20-те.
Играта всеки момент трябваше да започне. Добре запознат с сложния спортен етикет от многогодишния си опит в подобно обкръжение в Нью-Йорк, Джок се държеше равнодушно. Едва по-късно, когато започна да стреля, точността му привлече вниманието на играчите, макар никой да не казваше нищо. След 15 минути, чувствайки се по-свободно, той небрежно попита за Дейвид Томас. Човекът, когато попита, не му отговори, само посочи с ръка. Джок се насочи към мъжа. Беше един от онези, които крещяха най-много. Както и бе предполагал, той се оказа афроамериканец, вероятно прехвърлил 35-те, малко по-висок от Джок, но и по-тежък. Беше с гъста брада. Всъщност, имаше повече косми по лицето, отколкото на главата. Но най-отличителното в него бяха искриците в очите му, сякаш ще се разсмее всеки момент. Очевидно бе от хората, които се радват на живота. Когато Джак го приближи и му се представи, Дейвид го прегърна, след което разтърси ръката му. Всеки приятел на Уорън Уилсън е и мой приятел, произнесе той ентусиазирано. Освен това Уорън ми каза, че си играч. Какво ще кажеш да си партнираме, а? Разбира се, кимна Джак. Хей, Езоп! Извика той на един друг играч. Не ти е вечер, приятел. Няма да играеш с нас. Джак ще играе. И той тупна Джак по гърба, след което добави, този човек вечно измисля някаква история. Затова му викаме Езоп. Очертаваше се страхотен матч, не по-лош от онези, в които бе играл в Нью-Йорк. Много бързо схвана, че е извадил страхотен късмет да играе в отбор с Дейвид. За повече от 2 часа той, Дейвид и другите трима, които Дейвид бе избрал за вечерния матч, не претърпяха загуба. Джак вече се чувстваше изтощен. Застанал извън линията, той погледна часовника си. Минаваше 7. Утре вечер тук ли си? Попита го Дейвид, когато той започна да събира нещата си. Още не знам. Е, ние сме тук. Благодаря, че ме пуснахте да играя. Стига, човече, ти си го заслужи. Джок излезе извън оградата на игрището. Чувстваше краката си като гумени. Макар тениската му да бе пропита от пот в края на мача, вятърът, който духаше от към реката бързо я беше изсушил. Крачеше бавно, с удовлетворено тяло. В продължение на няколко часа не беше мислил за нищо друго, освен за изискванията на играта, но сега реалността отново вземаше превес. Не изгаряше от нетърпение да разговаря с Лори. Утре беше четвъртък, а дори не знаеше по кое време ще може да започне аутопсията, още по-малко пък кога ще е в състояние да я завърши и да лети обратно към Нью-Йорк. Знаеше, че е разбираемо да е разстроена, но нямаше представа какво трябва да й каже. Той се приближи до колата си и понечи да я отключи. В този момент една ръка се протегна и го стисна за рамото. Той се извърна рязко и погледът му срещна дълбоко поставените очи на Франко и не особено милото му лице. Първото, което му мина през ума беше, че проклетият люд спрей е в джоба на сакото му вътре в колата. С теб имаме недовършена работа, изръмжа Франко. Бяха достатъчно близо и дъхът на чесън от устата на Франко почти го повали. Поправка, каза Джак, като се опитваше да се измъкне. Франко го беше притиснал към колата. Не смятам, че някога сме имали съвместна работа, така че не може да е недовършена. Той забеляза, че отстрани зад Франко стои друг мъж. Нахалник. Промърмори Франко. Хвани го, Антонио. Нареди Франко и отстъпи назад. Джак се опита да се шмугне между Франко и колата. С кецовете си можеше лесно да избяга от двамата главорези, въпреки умората от баскетболния матч. Но Франко се втурна напред и успя да го хване за ризата с дясната си ръка, след което го дръпна към себе си и го халоса по устата с лявата. Антонио не закъсня и го прикова отзад. Междувременно Франко вдигна ръка и се приготви да нанесе съкрушителен удар в главата му. Но намерението му така и не успя. Вместо това едно късо парче тръба се стовари върху рамото на Франко и го накара да извика от изненада и болка. Дясната му ръка се отпусна безволево отстрани, докато вдигаше лявата към рамото, превит на две. Тръбата се насочи сега към Антонио. «Пусни го, човече!» каза Дейвид. Повече от дозина баскетболисти се материализираха и направиха кръг около Джак, Антонио и Франко. Няколко държаха гумени вериги, в ръцете си един стискаше бейсболна бухалка. Антонио пусна Джак и погледна новопристигналите. «Момчета, не вярвам да сте от квартала», произнесе Дейвид, а гласът му вече не звучеше грубо. «Езоп, претърси ги!»
Езоп пристъпи напред и бързо взе пистолета на Франко, без онзи да се съпротивлява. Вторият не беше въоръжен. А сега, момчета, ви съветвам да се изнесете от тук, каза Дейвид, вземайки пистолета от Езоп. Не си мисли, че е свършило, озъби се Франко на Джок, докато двамата с Антонио се отдалечаваха. Лоран ме предупреди за теб, обърна се Дейвид към Джок. Каза ми, че имаш склонност да се забъркваш в неприятности и че е трябвало да ти спасява задника неведнъж. Извади късмет, че видяхме тези типове да се навъртат наоколо, докато играехме. Каква е работата? Просто недоразумение, отговори уклончиво Джок и докосна с пръсти устните си. Беше усетил соления вкус на кръв. Ако се нуждаеш от помощ, само ми кажи. А сега не е ли по-добре да си сложиш малко лед на устата и да вземеш това оръжие? Може да ти потрябва, ако тези типове решат да те посетят вкъщи. Джок отказа оръжието и благодари на Дейвид и на останалите, преди да се качи в колата. Първото, което направи, беше да измъкне спрея от кутията му. След това се огледа в огледалото за обратно виждане. Дясната страна на горната му устна беше подута и леко посиняла. По брадичката му се спускаше струйка със сирена кръв. Мили Боже, промърмори той. Лора не бил прав, като е казал, че винаги се набърква в рисковани ситуации. Той изчисти кръвта доколкото можеше с тениската си. По обратния път към къщата на сестра си реши да каже, че се е наранил, докато е играл баскетбол, което по принцип не бе невъзможно. Проблемът беше, че Крейг и Алексис сигурно щяха да са съкрушени след днешните показания и не му се искаше да им създава допълнителни тревоги. Страхуваше се, че могат да се почувстват отговорни за неприятния инцидент, ако им кажеше истината. Като се опитваше да действа колкото е възможно по-тихо, той използва ключа, който Алексис му беше дала, за да отключи входната врата. Възнамеряваше да слезе направо долу по стълбите и бързо да си вземе душ, преди да се присъедини към останалите. Нямаше търпение да си сложи малко лед на устната, но вече беше минало доста време от нараняването и още 15-ти минути нямаше да са от такова значение. Той затвори тихо след себе си и спря с ръка на бравата. Шестото му чувство се обади, къщата беше прекалено тиха. Всеки друг път, когато се прибираше, се чуваше шум от всякъде – радио, звънящ клетъчен телефон, бърборенето на момичетата или телевизора. Сега нямаше нищо такова и тишината го изпълни с лоши предчувствия. Тъй като бе видял Екса с афалеята пред къщата, бе сигурен, че поне възрастните са си вкъщи. Внезапно го обхвана безпокойство, че нещо лошо се е случило на процеса. Той бързо мина по коридора, който водеше към голямата стая и провря глава през вратата, очаквайки вътре да няма никой. За негова изненада цялото семейство бе там, всички седяха на дивана. Изглеждаше така, сякаш гледат телевизия, но телевизорът беше изключен. От мястото си можеше да види лицата им. За миг остана неподвижен, втренчил поглед и с наострени уши. Никой нито помръдна, нито каза нещо. Смаян, Джак влезе вътре и се приближи. Не му се искаше да прекъсва онова, което правеха, но и не можеше просто да се оттегли, затова нерешително извика името на сестра си. Алексис и Крейг се обърнаха едновременно. Сестра му се изправи. Лицето й изглеждаше измъчено, очите й бяха зачервени. Нещо не беше наред. Нещо никак не беше наред. 15. Нютън, Масачузетс, сряда, 7 юни 2006 година. 7:48 вечерта. А, ето те и теб, каза Алексис. След малко вече му разказваше историята, как двамата с Крейг са се прибрали в къщи след делото и заварили ужасените момичета, завързани една към друга. Крейг добави, че Трейси е била измъкната изпод душа, докато се е къпила. Джак бе загубил дар слово. Седеше пред масичката за кафе и очите му се местеха тук към оплашеното, угрижено лице на сестра му и към Крейг, който не беше на себе си, тук към шокираните момичета, които седяха безмълвни и неподвижни. Трейси седеше с подвити под себе си крака, облякла огромна тениска. Косата й беше разрошена. Кристина и Меган бяха обвили с ръце коленете си. Върху лицата и на трите се виждаха червени следи, оставени от тиксото. «Момичета, добре ли сте?» попита Джак племенничките си. «Доколкото е възможно след подобно нещо, обади се майка им. Как са влезли онези типове?» «През задната врата. Явно са професионалисти. Откраднато ли е нещо?» попита Джак. Очите му обходиха бързо стаята, но всичко изглеждаше на място.
Струва ми се, че не. Какво са искали тогава? Погледна я той изненадано. Да ни оставят съобщение, отвърна Алексис. Казали са на Трейси нещо, което трябва да ни предаде. Какво? Възкликна той, след като сестра му не се впусна в подробности. Никаква аутопсия, отсечено отвърна Крейг. Съобщението е да не се прави аутопсия, в обратен случай ще се върнат. Джак завъртя очи. Не можеше да повярва, че предложението му да помогне е предизвикало подобно нещо. Това е лудост. Изригна той. Подобни неща не бива да се случват. Обясни го на децата. Не се сдържа Крейг. Съжалявам. Беше съкрушен, че е станал причина за такова нещастие. Поклати глава и погледна Крейг и Алексис. Ами, добре тогава, аутопсия няма да има. Не сме сигурни, че сме готови да отстъпим пред подобно изнудване, каза Алексис. Независимо от случилото се, няма да се откажем от аутопсията. Смятаме, че щом някой е стигнал до там, че да заплашва деца, за да спре аутопсията, значи още повече си заслужава тя да бъде направена. Джак кимна. И той си го бе помислил, но не му се струваше правилно да излага повече на риск Трейси, Меган и Кристина. Освен това единственият виновник според него беше Тони Фасано и неговата мотивация да не загуби евентуалния си хонорар. Джак погледна Крейг. В момента изглеждаше по-спокоен и с него можеше да се говори. Ако съществува какъвто и да е риск, аз съм против, каза Крейг. Но ние смятаме, че рискът може да бъде елиминиран. Обадихте ли се в полицията? Попита ги Джак. Не, не сме, отвърна Алексис. Това е втората част на съобщението. Никаква аутопсия, никаква полиция. Трябва да се обадите в полицията, настоя Джак, но думите му прозвучаха неуверено, тъй като той самият не бе съобщил за сблъсъка си с Фасано и другите предишния ден, както и за станалото преди малко. Обмисляме възможностите, обясни Крейг. Говорихме за това с момичетата. Ще се преместят при баба си и дядо си за няколко дни, докато процесът свърши. Майка ми и баща ми живеят в Лоуренс, Масачузетс и вече пътуват за насам, за да ги вземат. Аз може би също трябва да отида с тях, каза Алексис. Не трябва да го правиш, мамо, обади се Трейси за първи път. Ще сме насигурно при баба. Никой няма да знае къде са децата, обясни Крейг. Няма да ходят на училище, поне до края на тази седмица, а може би и до края на годината, тъй като и без това остават броени дни до завършването. Обещаха да не използват клетъчните си телефони и да не съобщават на никого къде се намират. Джак кимна, но не знаеше с кое да се съгласи. Имаше чувството, че получава объркани послания. Нямаше начин рискът за децата да бъде напълно елиминиран. Безпокоеше се, че заради стреса от делото Алексис и Крейг може би не могат да разсъждават ясно. Беше убеден обаче, че полицията трябва да бъде уведомена. Слушайте, прочисти той гърлото си. Единственият човек, който може да стои зад цялата тази работа, е Тони Фасано и приятелчетата му. И ние мислим така, съгласи се Крейг. Но всичко изглежда до такава степен користно, че се опитваме да държим мозъците си на штрек. Единственото, което ме изненада до някъде на процеса, е неприязента на колегите ми към обслужващата ми практика. Това ме кара да се замисля над риторичния ти въпрос от миналата вечер дали няма някакъв заговор. Джак бързо обмисли идеята и макар теоретично да можеше да се допусне сценарий за заговор, шансовете това да се окаже истина бяха нищожни. Тони Фасано и приятелчетата му изглеждаха много по-вероятни, още повече, че Тони вече го бе заплашил. Не знам дали забелязахте, докосна той леко подутата си устна. Трудно е да бъде пропуснато, обади се Алексис. От баскетбола ли е? Смятах така да ви го представя, призна той. Но имахме нов сблъсък с приятеля на Тони, Франко. Започва да се превръща в нещо като всекидневен ритуал. Това животно. Изруга Крейг. Добре ли си? Разтревожи се Алексис. По-добре, отколкото ако не бяха дошли на време новите ми приятели от баскетболното игрище. Франко имаше съучастник. Мили Боже! Въздъхна Алексис. Съжалявам, че си се забъркал в това. Поемам си отговорността, вдигна ръце Джак. И не търся съчувствие. Това, което се опитвам да кажа е, че вероятно Франко и останалите стоят зад случилото се тук. Искам да кажа, че полицията трябва да бъде уведомена и за двата инцидента.
Можеш да съобщиш на полицията за твоя проблем, предложи Крейг. Но не желая да залагам на карта сигурността на децата си. Не мисля, че полицията може да направи каквото и да било. Хората, които са дошли тук, са били професионалисти с скиорски маски, безлични работни дрехи и са носили ръкавици. Полицията в Нютън няма опит с подобен сорт неща. Това тук си е едно спокойно сателитно градче. Не съм съгласен, възрази Джак. Сигурен съм, че местната полиция се е сблъсквала с много повече неща, отколкото си представяте и криминолозите могат да свършат страхотна работа. Идея си нямате какво биха могли да открият. Може да свържат това събитие с някакво друго. Могат да поставят наблюдение. Ако не съобщите за инцидента, превръщате се в играчка в ръцете на онзи, който стои зад цялата тази работа. Позволявате да ви изнудват. Разбира се, че ни изнудват, извика Крейг. Господи, човече, да не мислиш, че сме толкова глупави? По-спокойно, Крейг, намеси се Алексис и прегърна Трейси, която седеше до нея. Имам предложение, продължи Джак. Имам много добър приятел в Нью-Йорк, който е старши детектив в Нью-Йоркската градска полиция. Мога да му се обадя и да го попитаме какво трябва да направим. Не искам да ме принуждават, каза Крейг. Никой няма да те принуждава, сопна му се Джак. Гарантирам ти. Мисля, че ще е добре Джак да му се обади, каза Алексис. Добре, вдигна ръце Крейг. Какво ли знам аз? Джак бръкна в джоба на сакото си и извади телефона си. Бързо набра домашния номер на Лу Солдано. Минаваше 8, което може би беше най-подходящият момент да хване детектива, макар да се оказа, че той не си е вкъщи. Джак му остави съобщение на гласовата поща. След това му позвани на клетъчния и се оказа, че Лу току-що е излязъл от отдел убийства в Куинс и пътува в колата си. Джак му описа накратко с какво се занимава в момента. Завърши с това, че в момента е с сестра си и децата и си задават въпроса дали трябва да уведомяват полицията за инцидента или не. Такъв въпрос изобщо не стои, каза Лу без колебание. Незабавно да се обадят в полицията. Безпокоят се, че полицията в Нютън може би не е в състояние да прецени риска. Казваш, че в момента си с тях, така ли? Да, заедно сме. Пусни ме на спикерфона. Джак изпълни молбата му и протегна телефона пред себе си. Лу се представи набързо, изказа съчувствието си за сполетялото ги изпитание и продължи. Имам много добър приятел в бостънското полицейско управление. Работили сме заедно преди време. Човекът е много опитен в областта на престъпления от всякакъв характер, включително и на такова, жертва на което сте вие в момента. Ще му се обадя и ще го помоля да се заеме лично. Живее някъде в Западен Нютън. Сигурен съм, че познава момчетата от вашето полицейско управление. Мога да му звънна веднага. Казва се Лиан Фланаган. Страхотен е. И нека ви кажа нещо, децата ви ще са в по-голям риск, ако не съобщите за инцидента. Знам го от опит. Алексис погледна Крейг. Мисля, че трябва да се съгласим с него. Добре, въздъхна той с известна неохота. Чули това? Попита Джак. Чух, потвърди детективът от среща. Задействам се веднага. Разчитам на теб, Лу, каза Джак, затвори спикерфона, извини се на семейство Баумани и излезе в коридора, така че да не го чуват отвътре. Лу, когато говориш с Фланаган, вижда ли не може да ми даде оръжие? Оръжие. Възкликна Лу. Трябва да иска разрешение отгоре. Провери дали е възможно. Чувствам се по-уязвим от обикновено. Разрешителното ти валидно ли е? Да, за Нью-Йорк. Минал съм през официална подготовка и всичко останало. Ти ме накара да го направя. Но никога не съм притежавал пистолет. Ще видя какво мога да направя. Когато Джак затвори телефона, звънецът на входната врата иззвъня. Алексис бързо мина покрай него. Сигурно са родителите на Крейг, каза тя. Но грешеше. Беше Рандолф Бингъм, облечен небрежно, но елегантен, както винаги. Крейг готов ли е за репетицията си? Осведоми се той, забелязвайки изненадата на Алексис. Той ме очаква. Алексис се смути. Репетиция. Вдигна вежди тя. Да. Крейг ще дава показания сутринта и се уговорихме да направим предварително репетиция. Заповядай, покани го Алексис, като се опита да прикрие объркването си.
Рандолф забеляза шортите и мръсната, изцапана с кръв тениска на Джок, но не каза нищо, когато Алексис го въведе в дневната. Разказаха и на него какво се е случило след обеда. Мекото му, спокойно изражение ставаше все по-тревожно и мрачно. Децата прегледани ли са от лекар? Попита той. Само от Крейг, отвърна Алексис. Не сме се обаждали на педиатър им. Рандолф погледна към Крейг. Мога да помоля за продължение на делото, ако желаеш. Какви са шансовете съдията да отстъпи? Няма как да знаем. Всичко зависи от личната преценка на съдия Дейвидсън. За да съм честен, мисля, че е по-добре този кошмар да свършва колкото се може по-бързо. Така и за децата е най-сигурно. Както искаш, кимна адвокатът. Предполагам, че вече си се обадил в полицията. Алексис и Крейг си размениха погледи. В този момент в стаята влезе Джок. Ще го направят всеки момент, каза той и бързо обясни плана. После спомена предположението си, че Тони Фасано има нещо общо с цялата тази работа, още повече, че го бе заплашил, че ще стане история, ако се захване да прави аутопсия. Това си е чисто нападение, каза Рандолф. Можете да повдигнете обвинение. Нещата са малко по-сложни, отвърна Джок. Единственият свидетел беше приятелят на Фасано, когато ритнах, след като той ме удари. Лично аз не възнамерявам да повдигам обвинение. Има ли някакво доказателство, че Тони Фасано стои зад днешното престъпно деяние? Попита Рандолф. Доказателства няма, въздъхна Крейг. Дъщерите ми смятат, че могат да разпознаят гласа на човека, макар да не са напълно сигурни. Може би полицията ще има по-голям късмет. А какво става с аутопсията? Ще се прави ли или няма? Опитваме се да решим, отвърна Алексис. Все пак е свързано с сигурността на децата, каза Джок. Да допуснем, че този въпрос се уреди, кога бихте могли да започнете? Трупът трябва да бъде ексхумиран утре сутринта. Ще направя веднага аутопсията, но първите резултати ще се отнасят само до грубата патология. Предвид обстоятелствата, ще е доста късно, каза Рандолф. Може би не си заслужава усилието, както и риска. Утре след показанията на доктор Бауман ще представя защитата, това ще са показанията на нашите експерти. Което на свой ред означава, че в петък сутринта споровете ще приключат. Телефонът на Джок иззвъня и той побърза да излезе от стаята. Беше Лу. Свързах се с Лиън, разказах му историята и дадох адреса на сестра ти. Скоро ще дойде при вас с няколко от хората си. Добро, Ченге, можеш да ми вярваш. Попита ли го за оръжие? Попитах го. Не беше въодушевен от идеята, но обрисувах в блестяща светлина всичките ти качества. И какъв е крайният резултат? Ще помага ли или не? Ако всичко се развива както трябва, утре сутринта ще изкопаят трупа и след всичките тези заплахи ще се чувствам като гола мишена. Каза, че ще те уреди, но щял да държи мен отговорен. Какво означава това? Предполагам, че ще ти даде пистолет, така че внимавай с проклетото нещо. Благодаря ти за съвета, татенце, каза Джок. Ще се опитам неочаквано за себе си да гръмна колкото се може повече хора. Той се върна в дневната. Крейг, Алексис и Рандолф продължаваха да обсъждат аутопсията, като накрая все пак бе взето решение аутопсия да се прави, независимо от ограниченото време. Главният аргумент на Рандолф бе възможността да се използва всяко потенциално откритие, както и да се анулира решението на съда, да се спечели ново дело или да се разпредели наложеното наказание, като се има предвид и нехайството, проявено от страна на потърпевшия. Рандолф щеше да насочи вниманието на присъстващите към факта, че според медицинските картони Пейшънс Станхоуп е отказала на няколко пъти да й бъдат направени допълнителни кардиологични изследвания, след проведения съмнителен ЕКГ тест. Когато накрая всички млъкнаха, Джок съобщи на групата, че детектив лейтенант Лиън Фланаган идва насам. Искаме да направиш аутопсията, ако още не си се отказал, обърна се към него Алексис, без да обръща внимание на думите му. Доста се постарах, така че ако наистина всички го искате, нямам нищо против. Той погледна към Крейг. Крейг свира мене. Няма да се опълчвам срещу групата. След всичкия стрес, който преживях, не вярвам на преценката си. Поне си честен, усмихна се Джок. Входният звънец издрънча и Алексис стана, сигурна, че този път са родителите на Крейг.
но и този път грешеше. На входа стояха петима полицай, двама, от които бяха облечени в униформи на Нютънското полицейско управление. Тя ги покани да влязат. Аз съм детектив лейтенант Лиан Фланаган, произнесе едрият червенокос мъж с бунтящ глас. Имаше ясни сини очи и многобройни лунички върху сплескания боксьорски нос. Той представи останалите, детектив Грег Сколар, офицерите Шон О'Рурк и Дейвид Шапиро и криминологът Дерек Уилямс. Джак го гледаше изучаващо. Имаше чувството, че го познава от някъде, че го е срещал в миналото, макар да изглеждаше невъзможно. Внезапно се сети. Погледна отново мъжа и го попита. Не се ли срещнахме днес сутринта в патологията? Да, наистина бяхте вие. Възкликна Лиам и се разсмя. Сега ви познах. Влязохте в залата за аутопсии. След като разказаха на полицаите какво се бе случило след обеда, мъжете се заеха да проучват двора. Слънцето беше залязло, но все още не беше тъмно. Двамата детективи се интересуваха главно от децата. През това време Рандолф подготвяше Крейг за утрешните му показания. Мислиш ли, че е важно? Възропта Крейг. Беше напрегнат по обясними причини. Бих казал, че е ужасно важно, отвърна му адвокатът. Може би трябва да си припомниш какво си казал по време на предварителните показания. Би било пагубно да повтаряш едно и също пред съдебните заседатели. Стана ясно, че стратегията на отсрещната страна е да те представи като арогантен, безсърдечен лекар, за когото е по-важно да отиде на време в симфоничната зала с атрактивното си гадже, отколкото да се погрижи за сериозно болната си пациентка. Не бива да допусне и поведение, което би потвърдило подобни изказвания. Единственият начин да го избегнем е да направим предварителна репетиция. Ти си добър лекар, но посредствен свидетел. Отрезвен от не особено ласкателните оценки на Рандолф, Крейг покорно се съгласи да разиграят едно тренировъчно заседание. Той прекъсна детективите, които разпитваха момичетата, за да ги предупреди, че ще бъде в библиотеката. Джак и Алексис се преместиха в кухнята. Искам да ти кажа, че съжалявам за всичко, което се случи, каза Джак. Имах добри намерения, но май повече навредих, отколкото да помогна. Няма нужда да се извиняваш. Помогна и на мен, и на Крейг в морално отношение. Крейг направо се промени, откак си тук. Прозренията му ме смайват. Надявам се това да не се промени. А момичетата? Как според те реагират на ставащото? Не съм сигурна, призна тя. Все пак са още деца, макар баща им да не беше при тях, докато растяха. От друга страна, аз винаги съм била близка с тях. Винаги сме се разбирали. Сега ще отидат при родителите на Крейг. Според теб имат ли нужда от професионална помощ, от някакъв вид терапия? Не мисля. Само ако страховете им продължат прекомерно дълго. Предполагам, че в края на краищата съдът ще трябва да се произнесе. За щастие, имам някои колеги в службата, чието мнение мога да използвам, ако се наложи. Мислех си, започна Джак нерешително, тъй като присъствието ми причини толкова неприятности, дали няма да е добре да се преместя в хотел в града. Категорично не, възрази Алексис. Не искам и да чувам. Тук си и тук ще останеш. Сигурна ли си? Няма да го приема лично. Напълно сигурна. Хайде да не го обсъждаме повече. Входният звънец отново се обади. Е, това вече сигурно са баба им и дядо им, изправи се Алексис. Детективите и момичетата седяха около масичката за кафе, но като че ли въпросите бяха към края си. Няколко минути по-късно Алексис влезе с родителите на Крейг. Леонард беше пълен мъж с тридневна брада, старомодна подстрижка и солидно шкембе, предполагащо доста изпити бири срещу телевизора. Когато му представиха Джак, Джак разбра още нещо за него. Леонард беше човек на няколкото думи, който би засрамил и лаконичен спартанец. Когато си стиснаха ръце, възрастният мъж изгрухтя нещо неразбираемо. Роуз Бауман беше пълната му противоположност. Когато застана на прага и децата се втурнаха към нея, тя ги прегърна възторжено и на часа започна да ги разпитва. Беше ниска, набита жена с накъдрена бяла коса, светли очи и румени бузи. Момичетата я задърпаха към дивана и Джак се оказа неочаквано насаме с Леонард. Той се опита да завърже някакъв разговор за това колко важни са бабите и дядовците. Отговорът беше глухо сумтене.
След още няколко безуспешни опита да измъкне някаква дума от устата на този човек, Джак се отказа и се приближи към Лиан Фланаган. Искаше да се увери, че ще е тук през следващите 30 минути. После събра хвърлените си дрехи и обувки и слезе на долния етаж да си вземе душ. Докато водата се стичаше по измореното му тяло, той виновно си спомни, че все още не се е обадил на Лори. Дявол да го вземе, какво ставаше с него? Уви се в хавлията, застана пред запотеното огледало и примига. Беше забравил напълно за леда и устната му изглеждаше още по-подута и синя. В комбинация с зачервената буза от предишния ден, видът му напомняше на кръчмарски побойник. Е, беше късно да си слага лед, ефектът щеше да е минимален, така че бързо се отказа от идеята да се качи до хладилника. Вместо това се облече и извади клетъчния си телефон. Покритие почти нямаше, затова се отказа и от тази идея и се качи горе. Алексис беше в хола, както и момичетата, които се молеха на баба си да пътува с тях. Роуз каза, че трябва да е заедно с дядо им. Тогава Джак чу единствената дума, която се отрони тежко от устата на Леонард. Хайде, Роуз. Гласът му прозвуча мрачно. Това не беше молба, а по-скоро заповед. Жената се откъсна от децата и покорно забърза след съпруга си, който вече излизаше от входната врата. Ще се видим ли в съда? Обърна се Алексис към Джак на път за гаража. Децата вече се бяха сбогували с баща си, който така и не се показа от библиотеката, зает в разговори с Рандолф. Предполагам. Честно казано, не знам какъв ще ми е графикът. Не зависи от мен. В този момент Алексис се плесна по челото. Боже господи! Извика тя разстроено. Току-що си спомних, че се жениш в петък. А утре е четвъртък. Толкова съм преуморена, че бях напълно забравила. Съжалявам. Бъдещата ти булка сигурно ме мрази за това, че съм те накарала да дойдеш тук и те държа за заложник. Познаваме достатъчно добре, за да знае кого да обвинява. Значи ще направиш аутопсията и след това ще се върнеш в Нью-Йорк. Такъв е планът. Долу в гаража момичетата се сбогуваха с Войчо си и го прегърнаха. Кристина прошепна в ухото му, че съжалява за онова, което се е случило с дъщерите му и с наведена глава влезе в колата. Напълно неочакваното признание изненада Джак и разклати емоционалното му равновесие. Той усети, че сълзите му напират и побърза да ги преглътне. Когато сестра му се приближи и обви ръце около шията му, изненадана от обърканото му изражение го оттласна от себе си и го погледна. Хей! Добре сме. Децата ще са добре. Повярвай ми. Джак кимна и се изкашля. Ще се видим утре. Надявам се да мога да предложа нещо, което да си заслужава. Аз също. Алексис се качи в джипа и активира гаражната врата, която се вдигна нагоре с дрънчене. В този момент Джак осъзна, че трябва да премести колата си. Беше я паркирал успоредно с Лексуса на Крейг и блокираше алеята. Той направи знак на сестра си да почака, след което дръпна наетия Хюндай назад в улицата. След малко колата на сестра му се плъзна напред и потъна в мрака. Докато се връщаше към алеята, забеляза двете коли на Нютънския полицейски патрул и два други, безлични тъмни седана, принадлежащи на двамата детективи, паркирани по дължината на улицата. Очуди се колко бързо са свършили, тъй като нямаше търпение да говори с тях, и по-специално с Лиан Фланаган. Петимата полицаи тък му излизаха от къщата на Бауман. Извинявайте. Извика Джак и се затича. Доктор Степълтън, кимна Лиан. Очаквахме ви. Приключихте ли с огледа на место престъплението? Попита той. За момента. Някакъв успех. Лентата Тиксо ще бъде изследвана в лабораторията, както и няколкото влакна от банята на децата. Не открихме много. Наистина, имаше нещо на партера, което нямам право да разгласявам и което може да се окаже обещаващо. При всички положения обаче става дума за професионална работа. А какво става с аутопсията, която е в центъра на опита за изнудване? Поинтересува се детектив Грег Сколар. Ще я правите ли или не? Ако се извърши ексхумация, ще има и аутопсия, вдигна рамене Джак. Ще я направя веднага, щом ми предоставят трупа. Странно е да се случи нещо такова заради една аутопсия, произнесе Сколар. Очаквате ли някакви шокиращи разкрития? Не знаем какво да очакваме. Единственото, което знаем е, че пациентката имала сърдечна криза. Това засилва любопитството ни. Съдба. Каза детектив Сколар.
За ваше спокойствие и за спокойствие на семейство Бауман, сме готови да поставим 24-часово наблюдение над къщата за няколко дни. Сигурен съм, че семейство Бауман ще го оценят. Аз, във всеки случай, ще спя по-добре. Дръжте ни в течение. Детективът му подаде визитна картичка, преди да стисне ръката му. Останалите му колеги е присъединиха. Мога ли да разменя с вас няколко думи? Обърна се Джак към Лиан. Разбира се, усмихна се мъжът. Тък му се канех да ви задам същия въпрос. Двамата изпратиха полицаите до служебните им коли, които бързо бяха погълнати от индиговия мрак. Нощта падаше сякаш неохотно, на сила, но краткият момент на колеблива борба между светлината и тъмнината бе отминал и сега всичко се сливаше в неразличима черна маса. Единствената светлина идваше от фронталния прозорец на къщата и от самотната улична лампа от отсрещната страна. Горе в тъмното небе тънкото резенче на луната надничаше през бухналия листок на дърветата. «Какво ще кажете да седнем в моята лимузина?» предложи Лиан, когато се приближиха до мизерния му форт. Всъщност, даже изглежда красива отвън, засмя се Джак. Беше захладняло и температурата продължаваше да пада. Двамата се облегнаха на колата и Джак му разказа за конфронтацията си с Тони Фасано, за заплахите и за юмручните схватки с другарчето му Франко. Лиан слушаше внимателно. «Познавам Тони Фасано», каза той. «Занимава с много различни неща, включително с спорове за персонални щети, а ето че сега издела за лекарска небрежност. Беше поел защитата дори на някакви долнопробни типове, откъдето всъщност го знам. Трябва да ви кажа, че е много по-умен, отколкото може би сте си мислили първоначално. Останах със същото впечатление. Допускате ли наистина, че той е в дъното на този опит за изнудване? Като се имат предвид хората, с които е близък, той може да се похвали с връзки. Стори ми се логично, тъй като ме заплаши, но после пък си помислих, че е твърде елементарно и глупаво за умен човек като него. Подозирате ли някого други го?» «Всъщност, не», каза Джак. За миг се поколеба дали да не спомене идеята за заговор, но шансовете тази измишльотина да се окаже истина бяха нищожно малки и не си струваше. «Ще проверя версията за Фасано», каза Лиан. «Офисът му е в Нортенд, така че е в нашата юрисдикция, но без никакви доказателства не можем да направим кой знае колко, особено за кратък период от време». «Знам», кимна Джак. «Оценявам времето, което ни отделихте тази вечер. Страхувах се, че семейство Бауман няма да съобщят на полицията. Готов съм да направя всякаква услуга на стария си приятел Лусолдано. Останах с впечатлението, че двамата сте доста близки». Джак кимна и се засмя вътрешно. За пръв път бе срещнал Солдано по времето, когато и двамата преследваха Лори. Не можеше да отрече, че му бе длъжник. Когато детективът разбра, че няма големи шансове да спечели Лори, той се спусна да помага на Джак. «С което стигнахме до последното», каза Лиан. Той отключи колата си и се разрови в една чанта на предната седалка. Обърна се към Джак и му подаде чипонос 38 калибров Смит и Уесън. «По-добре внимавай с него, защото това е нещо, което обикновено не правя». Джак обърна револвера в ръката си. Той блестеше в мрака, отразявайки светлината, която идваше от прозорците на къщата. «Използвай го само ако си 110% сигурен», погледна го настойчиво Лиан. «Като се надявам да не ти се наложи. Само ако ситуацията е на живот или смърт», увери го Джак. «Но щом момичетата не са тук, може би не ми е нужен». И той подаде оръжието обратно на Лиан. «Задръж го. На няколко пъти са те нападали. Винаги можеш да ми го върнеш. Кога си заминаваш?» «Утре по някое време, което е още една причина да не вземам оръжието». «Вземи го». Настоя Лиан и му подаде визитната си картичка, преди да заобиколи колата и да отвори вратата към шофьорското място. «Ще ми го дадеш, преди да си тръгнеш, или ще го оставиш в плик с името ми в главното управление. Не обяснявай какво има вътре». «Ще бъда внимателен», обеща Джак. След което добави шеговито, това е второто ми име. «Не и според Лу», разсмя се Лиан. «Но ми каза, че си изключително отговорен тип, на което впрочем разчитам». Двамата се сбогуваха, детективът се метна в колата си и бързо изчезна в тъмнината. Джак опипа револвера. Създаваше измамното чувство за безобидност,
приличаше на детска играчка, но като съдебен патолог той добре познаваше разрушителната му сила. Беше открил повече куршуми в трупове, отколкото би си признал, винаги изненадан от степента на причинените увреждания. Той пъхна пистолета в джоба си и извади от другия клетъчния си телефон. По напълно разбираеми причини се двумеше дали да се обади на Лори, тъй като знаеше, че тя ще се тревожи и ще се ядосва на оставането му в Бостън. От нейна гледна точка връщането му в четвъртък, може би дори в четвъртък вечерта, при положение, че сватбата им е в петък в 1:30 след обяд, изглеждаше пълен абсурд и безразсъдство, което го караше да се чувства безсилен. Беше впримчен в плаващите пясъци на обстоятелствата. След всичко случило се, нямаше начин да изостави Алексис и Крейг. Нещо повече, бе искрено заинтригуван кой и по какви причини не желая да бъде правена аутопсия. В този миг му хрумна нещо, дали не беше свързано с болницата. Възможно ли беше да се е случило нещо в болницата през нощта, когато Пейшънс Станхоп е била откарана там, нещо, което не трябва да се разкрива? Не му беше хрумвало до този момент, макар да бе много по-вероятно от странната идея за заговор срещу обслужващата медицина. С тревога и чувство за вина той набра клетъчния телефон на Лори. 16. Нютън, Масачузетс, сряда, 7 юни 2006 година. 9:55 вечерта. Време беше. Произнесе Лори отсечено. Джак примига. Поздравът ти беше на 180 градуса от предишната вечер, възвестявайки типа разговор, от който той се страхуваше. Вече е почти 10. Оплака се Лори. Защо не се обади? Минаха 8 часа от малодушното съобщение, което си ми оставил на гласовата поща. Съжалявам. Джак се опита да вложи колкото се може повече разкаяние в гласа си. Беше странна вечер. Въпреки, че такъв коментар беше умишлено подценяващ, това едва ли бе типът саркастичен хумор, на който бе способен. Правеше съзнателни усилия да устои на тази тенденция, която се бе превърнала в рефлекс с този негов непокистки подход към живота след сполетялата го семейна трагедия. Като си подбираше думите и се стремеше да е възможно най-кратък, Джак разказа на Лори за взлома, за тормоза над децата и посещението на полицаите, благодарение на навременната намеса на Лу. После спомена за Тони Фасано и заплахите му, включително за вчерашния епизод. Направо не мога да повярвам. Каза Лори след известно време. Гневът бе изчезнал от гласа й. Добре ли си? Устната ми е подута и имам няколко разкъсани капиляри на бузата, но ми се е случвало да пострадам доста по-зле на баскетбол. Така че съм добре. Този Франко ме притеснява. Прилича ми на луд. Според мен, дори си е много добре, каза Джак. Поколеба се дали да спомене оръжието, но реши да не я плаши повече. Доколкото разбрах, смяташ, че Тони Фасано стои зад нападението над децата. Той повтори част от разговора, който бе провел с Лиан. А децата как са? Справят се забележително добре, като се има предвид какво са преживели. Може би има нещо общо с това, че майка им е психолог. Алексис се държи страхотно с тях. Сега ги заведе при родителите на Крейг за няколко дни. Извинявай, Джак, но може ли да поговорим малко за нас? Кога все пак смяташ да се върнеш в Ню Йорк? В най-лошия случай утре вечер, отвърна той. Ще направя аутопсията, ще напиша резултатите каквито и да са, и ще ги предам на адвоката на Крейг. Дори и да исках, той не смята, че може да ме изправи на подиума като свидетел, така че за това не може и да става дума. Значи, според теб, си към края, каза Лори. Но ако ме оставиш сама до ултара, знай, че никога няма да ти го простя. Казах в най-лошия случай. Може би ще съм при теб още след обеда. Обещай ми, че няма да правиш нищо глупаво. Джак можеше да измисли достатъчно остроумни отговори, но се въздържа. Вместо това каза. Ще бъда внимателен. След което добави, за да прозвучи по-успокоително, полицията в Нютън обеща допълнително наблюдение над къщата. Убеждавайки се, че Лори е достатъчно умилостивена, той изпрати целувки и пожела лека нощ, след което проведе още два бързи телефонни разговора. Един с Лусол Дано, за да му благодари за помощта и за да му напомни да дойде в църквата в петък, и друг с Уорън, за да каже, че Дейвид е не само добър баскетболист, но и че му е спасил задника тази вечер. Вече можеше да се отпусне. Изведнъж умората го връхлетя.
Лунният сърп се бе издигнал малко по-високо в небето и осветяваше тъмните силуети на дърветата. Забелязваха се и няколко плахи звездици, въпреки целия разхитителен блясък, който нощен Бостън изпращаше към небесата. Той вдиша дълбоко хладния, свеж въздух. Някъде далече излая куче. Този мир и спокойствие го накараха да се запита какво ли ще донесе сутринта. Дали на ексхумацията щеше да има някакви ексцесии? Нямаше представа, но беше доволен, че Лиан го накара да задържи оръжието. Той потупа джоба си. Солидната му тежест го накара да се почувства по-сигурен, макар да знаеше, че статистиката твърди обратното. С чувство на фатализъм, че каквото има да се случва ще се случи независимо какво прави, Джак свира мене, обърна се и се насочи към къщата. Помисли си, че без децата и Алексис в къщи, прилича на натрапник. След като затвори предната врата, тишината стана толкова пълна, почти осезаема, въпреки че можеше да чуе глухите гласове на Крейг и Рандолф, които идваха от към библиотеката. Влезе в голямата стая и се насочи към хладилника. Имаше достатъчно продукти и той си направи сандвич. Отвори си бира и се настани на дивана, после включи телевизора и затърси новинарския канал. Ядеше без да усеща никакъв вкус, втренчен в екрана. Не че имаше нещо кой знае какво. Скоро в чинията останаха само трохи и той надигна кутийката с бира. Гласовете от библиотеката станаха по-силни. Явно спореха. Джак увеличи звука, за да не чува. Няколко минути по-късно входната врата се трясна толкова силно, че той усети вибрациите. На прага на стаята застана Крейг от начина по който си напълни чашата с ледени купчета и затръшна вратата към кабинета, личеше, че е бесен. Той отпи една здрава глътка скоч, после взе чашата и бутилката и се премести на дивана. Не възразяваш, нали? Погледна той Джак, докато се настаняваше до него. Не, разбира се, отвърна Джак, питайки се защо ли си дава труда да го пита. Той се дръпна в другия край и изключи телевизора. Крейг отпи поредната едра глътка скоч, втренчил поглед в празната камина. Как мина репетицията? Попита Джак, опитвайки се да завърже някакъв разговор. Крейг се изсмя презрително. Чувстваш ли се подготвен? Настоя Джак. Предполагам, че съм подготвен, както съм бил винаги. Какво те посъветва Рандолф? Крейг отново се разсмя. Нали знаеш, обичайното? Да не си вира носа, да не говоря прекалено силно, да не се присмивам на съдията. Питам те сериозно, каза Джак. Бих искал да знам. Крейг го погледна. Част от напрежението, изписано върху лицето му, се оттегли. Обичайните предупреждения, които споменах по време на обяда и може би още едно-две неща. Да не съм заеквал и да не съм се смел. Можеш ли да повярваш? Тони Фасано ме напада с думи, а се иска от мен да съм спокоен. Можело да изглеждам наранен, но не ядосен, така че да предизвикам симпатиите на съдебните заседатели. Представяш ли си? Според мен звучи разумно. Крейг присви очи и го погледна. Според теб, но не и според мен. Без да искам чух, че повишавате тон. Карахте ли се? Всъщност не, каза Крейг. Просто ме ядоса. Разбира се, точно това се опитваше да направи. Разиграваше театър като Фасано. Виждаш ли, проблемът е там, че когато застана на подиума, аз ще съм се заклел, а Тони Фасано няма да е. Това означава, че ще може да си приказва каквото му хрумне и да твърди каквото си иска, а аз трябва да съм с дебела кожа и да се правя, че не ми пука. Което не ми е възможно. Ядосах се дори на Рандолф. Направо съм отчаян. Джак го гледаше как пресушава чашата си, как после си налива поредната напитка. Знаеше, че често личностните качества на наистина добрите лекари като Крейг, които ги правят докачливи в един процес за лекарска небрежност, ги правят лоши свидетели на собствената им защита. Знаеше също, че и обратното е вярно, наистина лошите лекари полагаха усилия край леглата на болните, за да компенсират професионалния дефицит и да избегнат евентуален процес, а ако такъв все пак се повдигнеше, правеха такива представления, за да отърват кожата, че направо бяха достойни за Оскар. Просто не виждам кое му е доброто, продължи Крейг, повече мрачен, отколкото ядосен. И продължавам да се безпокоя, че Рандолф не е правилният човек, независимо от опита му. Дяволски префърцунен е. А Тони Фасано е хитър и лукав, и журито го гледа в устата. Журито в края на краищата ще прогледне през мъглата, успокои го Джак.
Другото, с което Рандолф ме вбеси, е, че продължава да приказва за обжалване. Това окончателно ме вбеси тази вечер. Не мога да повярвам, че повдига въпроса. Да, знам, че трябва да го обмисля. Както трябва да помисля какво ще правя през остатъка от живота си. Ако изгубя делото, сигурен съм, че няма да мога да продължа да практикувам. Това е двойна трагедия, каза Джак. Професията не може да си позволи да се лиши от най-кадърните си клиницисти, нито пък пациентите ти. Ако изгубя, никога няма да мога да погледна пациент, без да се тревожа, че може да ме осъди и да ме подложи отново на подобен род преживявания. Това бяха най-лошите 8 месеца в живота ми. Но какво би могъл да правиш, ако не практикуваш? Имаш малки деца? Крейг вдигна рамене. Може би да работя в голяма фармацевтична компания. Съществуват много възможности. Познавам няколко души, които тръгнаха по този път. Друга възможност е да подновя научните си изследвания. Смяташ ли, че това ще те удовлетворява? Защо не? Проблемите са интересни. За да завършим темата, каза Джак, докато бях навън преди малко, се сетих за нещо и се запитах дали да не се кача при вас горе. За какво? За Пейшънс Станхоуп. Получих всички папки по делото, които съм прочел няколко пъти. Включително твоите протоколи. Единственото нещо от болницата, обаче, е документът от спешното. Да. Тя така и не се съгласи на никакви други изследвания. Знам, но няма никакви лабораторни изследвания, освен споменатите в бележките, няма и предписания. Това, което се питаме дали в болницата може да се случи голяма грешка, като например, даване на погрешно лекарство или предозиране. Ако е така, отговорният за това човек може отчаяно да се опитва да прикрие следите и да е дяволски щастлив, че те е натопил ти да отговаряш. Знам, че е само теоретична възможност, но не е чак толкова абстрактна, колкото идеята за заговора. Ти какво мислиш? След станалото днес следобед е съвършено ясно, че някой силно, много силно е против правенето на аутопсия и ако не можем да държим отговорен за това фасано, причината може да е нещо друго, освен пари. Крейг се замисли за известно време. Поредната безумна мисъл, макар и да е интересна. Предполагам, че по време на разследването, всички свързани с случая протоколи от болницата са били получени. Така мисля, каза Крейг. Ето ти един аргумент срещу подобна теория, аз бях там с пациентката през цялото време. Щях да усетя, ако имаше нещо такова. Ако е имало предозиране или даване на погрешно лекарство, обикновено е налице видима промяна в статуса на пациента. А такава нямаше. От момента, когато за пръв път я видях в дома й, до момента, в който бе обявена за мъртва, тя просто гаснеше, не реагираше на нищо, което правехме. Добре, кимна Джак. И все пак ще имам едно на ум, когато се захващам с аутопсията. Независимо от всичко съм планирал токсикологично изследване, ако има шансове за свръхдоза или погрешно лекарство, това е много по-важно. Какво ще покаже подобно изследване? Обичайните лекарства, дори някои не толкова обичайни, ако са в достатъчно висока концентрация. Крейг пресуши втората си чаша, погледна към бутилката и си помисли дали няма да е добре да си налее трета. Той се изправи. Съжалявам, че не съм добър домакин, но имам среща с любимия си хипнотичен агент. Не е добра идея да смесваш алкохол с приспивателни. Нима. Произнесе Крейг с пресилена усмивка. Не съм и подозирал. Ще се видим сутринта, каза Джак, преструвайки се, че не долавя предизвикателния му поглед. Да не би да се боиш да не дойдат лошите момчета. Попита язвително Крейг. Не, не се боя. Нито пък аз. Не и докато аутопсията не е направена. Имаш ли нещо на ум? Вдигна вежди Джак. Разбира се, че имам, особено след като ти ми каза, че шансовете да се открие нещо са малки, Рандолф заяви, че независимо какво бъде намерено, то няма да повлияе решението на съда. Казах, че шансовете са малки, преди някой да нахълта в къщата ти, за да те предупреди да не се захващам да търся. Но това не е аргумент. Зависи от теб, Алексис. Тя е убедена. Добре, а ти? Трябва да ми кажеш, Крейг. Искаш ли да правя аутопсията? Не знам какво да мисля, особено след двата двойни скоча. Защо не ми кажеш окончателното си решение утре, предложи Джак. Вече губеше търпение. Крейг не беше най-лесният човек дори и без двата двойни скоча.
Що за човек трябва да е, за да тръгне да тероризира три малки деца? Избърбори Крейг. Джак вдигна рамене. Беше от онези въпроси, които не се нуждаеха от отговор. Пожелаха си лека нощ и се разделиха. Джак остана на дивана и се протегна назад, загледан в изкачващия се по стъпалата Крейг, който залиташе несигурно. Дали пък не трябваше да отиде по някое време през нощта и да го провери как е. Той се изправи и се протегна. Усети тежестта на револвера и отново го заля приятното чувство за сигурност. Погледна часовника си. Беше прекалено рано да си ляга. Хвърли поглед към черния екран на телевизора и без това нямаше нищо интересно. Поради липса на по-добър план, реши да вземе папката по делото и да я занесе в кабинета. Като човек с навици, той седна на същия стол, на който седеше и предишния път. Светна стоящата лампа и започна да се рови из многобройните листове, опитвайки се да открие болничния протокол от спешното. Измъкна листа и се облегна назад в стола. Беше го преглеждал преди, особено онази част, която се отнасяше до цианозата. Сега реши да прочете всичко отново. В този миг очите му се спряха на старомодната докторска чанта на Крейг. Внезапно му хрумна интересна мисъл. Ами ако фалшивият позитивен резултат се дължеше на биомаркерния комплект? Първо отиде до вратата, за да прецени дали би могъл да чуе, ако някой тръгне по стълбите. Макар Крейг да бе казал, че не се сърди, задето Джак е бъркал в чантата му, Джак изпитваше неудобство. Но когато се убеди, че всичко е спокойно, той смъкна кожената чанта от рафта и извади принадлежностите за биомаркера. Отвори кутията и прочете, че технологията е базирана на моноклонални антитела, които са силно специфични, което на свой ред означаваше, че шансът за погрешен позитивен резултат е близък до нула. Е, добре, промърмори той полугласно, докато прибираше инструкцията обратно в кутията, а кутията – обратно на дъното на чантата при трите празни ампули. Толкова усилия за поредната умна идея. Върна се на стола си и взе отново листа от спешното. За съжаление, там нямаше нищо съмнително и както бе забелязал и първия път, най-интересната част се отнасяше до цианозата. Внезапно телефоните на двете бюра започнаха да звънят едновременно. Той се стресна. Настойчивото звънене продължи и той си помисли, че Крейг явно не го чува, затова стана от стола. Включи лампата на бюрото на Алексис и погледна кой се обажда. Беше Леонард Бауман. След седмото позвъняване реши най-после да вдигне. Оказа се Алексис. Слава Богу, произнесе тя в слушалката, като го чу. Изчаквах Крейг да ти се обади, но явно комбинацията му от алкохол и лекарства го е завела по-навътре в страната на сънищата. Всичко наред ли е при вас? Попита Алексис. Цветя и рози, отвърна Джак. А при вас? Доста добре. Кристина и Меган вече спят, Трейси гледа някакъв стар филм по телевизията. Налага се всички да спим в една стая, но предвид обстоятелствата, смятам, че това е добра идея. Крейг май има нещо против да прави аутопсията. Защо? Мислех, че всичко е решено. Страхувал се за момичетата, но ми го каза след два двойни скоча. Щял да ми каже окончателно утре сутринта. Ще му се обади утре. Според мен аутопсията трябва да се направи, независимо от всичко. Още повече, че момичетата в момента са тук. Готви се. Ще го накарам да се съгласи. След като размениха още няколко думи, двамата затвориха. Джак въздъхна и се опита да се концентрира върху папката по делото, но не успяваше. Продължаваше да се чуди колко много неща предстояха да се случат през следващите няколко дни и да се пита дали щеше да има някакви изненади. Даже и не подозираше какво ги чака. 17. Нютън, Масачузетс. Четвъртък, 8 юни 2006 година. 7. 40 сутринта, неловкостта, която Джак бе усетил след тръгването на Алексис и момичетата предишната вечер, на сутринта се засили. Не знаеше дали настроението на Крейг се дължи на стреса от предстоящите показания или на махмурлука от алкохола и приспивателните, но той се държеше по същия резервиран начин, както първата сутрин след пристигането на Джак в дома им. Сега обаче беше още по-неприятно, защото сестра му я нямаше. Джак се бе опитал да се държи весело, когато сутринта влезе в дневната и си сипа мюсли и малко мляко, но Крейг го бе изгледал навъсено, без да каже и дума. «Обади ми се, Алексис», каза по едно време той с дрезгав, отчаян глас. «Каза ми, че с нощи сте говорили. Както и да е, посланието беше,
че аутопсия ще има. Чудесно, отвърна Джак. Явно беше по-добре да не признава пред Крейг, че е имал намерение през нощта да отиде и да провери дали е добре. Съжалявам, че се държа отвратително, но това не е най-блестящият ми момент. Той хвърли кос поглед към Джак, който отпиваше от кафето и четеше новия вестник. Джак бутна стола и се изправи. Разбирам през какво минаваш. Никога не съм преживявал подобно нещо, но някои от приятелите ми от времето, когато бях офталмолог, са го изпитвали. Знам, че е не по-малко гадно от развод. Пълен провал, поклати глава Крейг. След това направи нещо неочаквано. Протегна ръце, прегърна Джак силно и го отблъсна, преди той да е в състояние да му отговори. Избягваше да срещне очите му през цялото време, докато обличаше сакото си и оправяше вратовръзката си. Независимо от това какво ще стане, оценявам идването ти. Благодаря ти за усилията и съжалявам, че няколко пъти изяде пердаха заради мен. О, радвам се, че съм го направил, отвърна Джак, като се опитваше да не звучи саркастично. Мразеше да е неискрен, но се чувстваше обезоръжен от обрата в поведението на Крейг. Ще се видим ли в съдебната зала? По някое време. Е, довиждане тогава. Джак го гледаше как излиза, как затваря замислено вратата след себе си и си помисли, че за пореден път го беше подценил. Той се спусна по стъпалата към приземния етаж и нахвърля багажа си в чантата. Поколеба се какво да направи с чершафите, но накрая ги свали от леглото и ги остави на купчина заедно с хавлиените кърпи. После прилежно сгъна одеялата. До телефона имаше купче с листчета и той откъсна едно, написа върху него благодаря и остави бележката най-отгоре. Запита се дали да остави ключа от входната врата, но реши да го задържи и да го предаде лично, когато връща папките на Алексис. Искаше да ги задържи, докато направи аутопсията, в случай, че по време на работата му възникнат някакви въпроси. Намъкна бързо сакото си и тежестта на оръжието в джоба му го накара да си помисли, че е добре да има такава компания. С издут кафя в плик в ръка и личния си багаж в другата, той се изкачи по стъпалата и отвори входната врата. Времето беше страхотно, откак бе пристигнал в Бостън, но днес очевидно започваше да се разваля. Беше схлупено и ръмеше. Той погледна на етия Хюндай. Трябваше да прецапа през локвите, за да стигне до него. Отстрани до вратата стоеше стойка за чадъри и той се пресегна да вземе един. Разтвори го и бързо се спусна, вземайки по няколко стъпала наведнъж. Влезе в хладната кола, запали двигателя и включи чистачките. Предното стъкло се запоти бързо и той го избърса с ръка. След малко подкара по алеята и засили надолу по улицата. С излизане от предградието трафикът постепенно се сгъстяваше. Беше уцелил точно часа пик. Заради тъмнината и ниските облаци много коли бяха с включени фарове. Напред профучаваха коли, автобуси и камиони, които хвърляха мръсни пръски. Докато чакаше светофарът да светне зелено, Джак се приготви да влезе в мелето. Знаеше, че не е особено добър шофьор, тъй като рядко бе шофирал след преместването си в Нью-Йорк преди десетина години. Предпочиташе планинския си бегач, макар повечето хора да смятаха, че е опасно да се кара колело по градските улици. Следващата му мисъл беше, че нещо се блъсва в задницата на колата му, което накара главата му да отскочи от облегалката. Моментът, в който дойде на себе си, той се извърна и погледна през задното стъкло. Не видя нищо, освен голяма черна кола, която го притискаше. Едва тогава осъзна, че това е причината той да продължава да се движи напред, независимо че натиска педала на спирачките. Обърна се напред и сърцето му подскочи. Принуждаваха го да мине на червено. Отвън можеше да чуе ужасния скърцащ звук от заключените му колела, триещи се в пръскащия камъчета чакъл, както и грохота на мощния двигател, който го тласкаше. Следващото, което осъзна бе един фар, който мина от лявата му страна и мощния звук на автомобилен клаксон. После се чу скърцане на гуми, последвано от ярки фарове, отминаващи напред. Джак инстинктивно затвори очи, очаквайки удар отляво. Когато той дойде, бе по-скоро бръсване, отколкото сблъсък и Джак видя неясния размазан образ на кола, притисната странично в неговия Хюндай от към шофьорската врата. Чу се стържене на метал в метал. Той вдигна крака си от спирачката, предполагайки, че тя не работи и няма защо да я натиска. В следващия миг колата излетя напред към препускащите по магистралата коли. Натисна отново педала на спирачката.
почувства заключените колела на колата и стържещия звук от гумите, които се триеха в настилката, но скоростта му не намаля. Погледна назад. Огромната черна кола неумолимо го притискаше към опасния път, който се намираше на не по-малко от 50 стъпки. Тък му се канеше да обърне главата си напред, когато погледът му улови интересен орнамент върху капака на колата. Осъзна, че това е знакът на Кадилак, а в съзнанието му черен Кадилак означаваше Франко, до доказване на противното. Тъй като спирачките бяха безполезни срещу многото конски сили на Кадилака, Джак ги освободи и настъпи педала на гъста. Двигателят реагира пъргаво. Нямаше го вече онзи агонизиращ, стържещ звук на метал в метал и с осезаема лекота колата успя да се отдели от тиранията на преследващия автомобил. Джак стисна волана отчаяно и се съсредоточи върху 4-лентовия трафик на високоскоростната магистрала. В последната секунда затвори очи, тъй като в тази част на пътя нямаше банкет, което означаваше, че няма друг избор, освен да се присъедини към потока от коли в отдалечената дясна лента. Въпреки, че предишните му идвания в Бостън го бяха убедили в агресивността на тукашните шофьори, не можеше да им отрече бързите реакции. И независимо от настъпилата какофония от гневни клаксони и скърцащи гуми, се оказа притиснат между два автомобила на не повече от 6 стъпки зад предния и на сантиметри от задния. За съжаление колата отзад се оказа един заплашителен хамър, който стоеше, без да помръдва, индикация за гнева на шофьора вътре. Джак се опита да се приспособи към скоростта на предната кола, макар да му се струваше, че онзи се движи прекалено бързо, като се има предвид отвратителното време. Не че имаше голям избор. Не изпитваше голяма охота да забави от страх, че хамъра ще го притиска по същия начин, както беше направил онзи проклет черен Кадилак. Той отчаяно го затърси с очи в задното огледало, но не беше лесно. Колата отпред приличаше на размазано петно от водна боичка, независимо от работата на чистачките. Не откри Кадилака, но за сметка на това улови погледа на онзи от хамъра, който му показа юмрук и среден пръст. Необходимостта да се концентрира върху пътя не беше единственото, което му пречеше да открие нападателя си. Водните струи, които шибаха отвън и запотените стъкла, както и препускащите край него коли и особено камиони, пръскаха кал във всички посоки. Внезапно от дясната му страна се мерна знак, указващ къде могат да обърнат инвалидни колички. Трябваше да вземе бързо решение, тъй като при скоростта, с която се движеха неговата кола и останалите, възможността скоро щеше да бъде пропусната. Джак импулсивно сви надясно от линията на трафика и натисна спирачки, като се мъчеше да не позволи на колата да занесе. Най-после с голямо облегчение успя да я овладее, но нямаше време за почивка. В огледалото за обратно виждане съзря черния Кадилак да напуска линията на трафика точно както бе направи той самият. Пое си въздух, стисна волана толкова здраво, че кокълчетата на пръстите му побеляха и скочи върху педала за гъста. Ускорението бе впечатляващо. Напред внезапно изникна ограденият край на изхода, което го принуди отново да се вреже в трафика. Този път не беше така безразсъден, но предизвика същата ярост у шофьорите отзад. Само че не му пукаше, като знаеше, че онзи с черния Кадилак продължава да го преследва. Няколко мили по-надолу по пътя беше неговата отбивка, която изненадващо се показа отстрани на далечното ляво платно. Не много далеч след нея се намираше кантонът, маркиращ края на платената отсечка. Той се опита да прецени кое е по-добре. Кантонът означаваше служител и може би дори щатски полицай, което беше добре, но означаваше и дълги опашки, което беше лошо. Въпреки че Дейвид Томас беше взел оръжието на Франко, Джак знаеше, че мъжът несъмнено ще си осигури друго. Ако Франко беше достатъчно луд да го блъсне, опитвайки се да го изкара от пътя, нямаше да има и кой знае какви скрупули да стреля по него. Изходният път имаше по-малко персонал и никакви полицаи, което бе лошо, но пък нямаше опашки, особено в двете бързи платна, което бе добре. Докато претегляше тези възможности, Джак смътно осъзна, че в далечината зад сградите се виеше между щатското шосе. Не се задълбочи много в тези мисли, тъй като нямаше намерение да излиза от трафика за втори път. Това, което не бе преценил обаче, беше, че Кадилака ще спре в аварийното платно, за да го спипа. Това стана ясно едва когато се изравниха и Джак го видя. Страничното стъкло от към шофьора бе спуснато. Франко въртеше волана с една ръка, а в другата държеше оръжие, което се подаваше от прозореца.
Джок натисна спирачките и в същия този момент стъклото от към пасажерската седалка се разби на милион парченца и един куршум се заби в пластмасовото табло. Мъжът отзад натискаше клаксона на колата си непрекъснато, побесняло тя и Джок можеше да го разбере напълно. Факт беше, че благодарение на него бе избегнат сблъсъкът и Джок вече нямаше никакви основания да се оплаква от бостънските шофьори. След натискането на спирачките той натисна педала на гъста до дупка и използва новопридобитата си техника на смесване, за да пресича паралелно няколко платна на трафика. Сега всички превозни средства около него надуха клаксони. Джок не можеше да лежи на лаврите си, тъй като Франко прояви още по-голямо майсторство и в момента бе само през една кола зад него. Отпред Джок видя знака за отбивката си, Олстън Кеймбридж, която бързо се приближи и остана зад него. Той импулсивно взе решение, разчитащо на подвижността на неговия Hyundai Accent, който бе в състояние да взема по-остри и бързи завои от тромавия расов кадилак. Франко спомогна за оставането му в платното, по всяка вероятност, избягвайки използването на сравнително празното ляво платно, от страх да не бъде изтласкан от пътя при бързо приближаващият се изход. Цялото тяло на Джок се напрегна, когато той фиксира с поглед целта си. Това, което искаше да направи, бе да вземе левия завой към изхода възможно най-остро, без да докосне триъгълника от пластмасовите жълти контейнери с големина на варели, поставени, за да спират всяка кола, заплашваща да се блъсне в бетонния ръб на изхода. Това, което се надяваше, бе, че ще се наложи Франко да пропусне целта. Когато реши, че моментът е подходящ, Джак завъртя волана в обратна на часовниковата стрелка посока. Чува смутеното скърцане на гумите и усети как центробежната сила се опитва да завърти колата или да я разбие. Той нерешително натисна спирачката, без да знае дали това ще помогне, или ще попречи. За секунда му се стори, че колата застава на две колела, но тя се оправи и леко избегна защитните контейнери, отдалечени само на няколко крачки. Навивайки бързо волана в обратната посока, Джок насочи Хюндая към изхода, като пое право към рампата за събирането на такси. Започна да намалява. В този момент погледна в огледалото, колкото да види, че Франко се удря странично в жълтите контейнери и колелата на кадилака се въртят безпомощно във въздуха. Явно се беше преобърнал върху покрив веднага след опита да го последва. Из въздуха се разлетяха отломки и Джок примига. Когато приближи пункта за плащане на такси, двамата служители излязоха от будките, зарязвайки чакащите шофьори. Единият носеше пожарогасител. Джок погледна в огледалото за обратно виждане и видя, че от едната страна на изправената кола се извива пламък. Уверен, че не може да помогне много в ситуацията, той бързо се откъсна от асфалта. Колкото повече време минаваше от началото на целия епизод, толкова повече се тревожеше. Усети, че започва да трепери. В известна степен това го изненада. Не преди кой знае колко години такава ситуация щеше да му хареса и да го забавлява. Сега се чувстваше по-отговорен. Беше обещал на Лори да се пази и да бъде в църквата на Ривърсайд в 1:30 на следващия ден. Когато 20 минути по-късно се приближи до погребалния дом Лангли, се бе съвзел достатъчно, за да осъзнае, че е длъжен да съобщи за инцидента с Франко, макар че не му се искаше да губи време да ходи до бостънската полиция. Преди да излязе от колата, той извади телефона си и набра Лиан Фланаган. Когато отсреща вдигнаха, той чу бърборенето на много гласове. В неподходящ момент ли се обаждам? Попита Джок. Не, по дяволите. На опашка съм в Старбъкс за кафе. Какво става? Джок му разказа за последното надбягване с Франко от самото начало до драматичния му край. Имам един въпрос, прочисти гърлото си, Лиан. Ти отвърна ли на стрелбата с моя пистолет? Разбира се, че не, възмути се Джок. Това едва ли беше въпросът, който бе очаквал. Ако трябва да съм искрен, тази идея дори не ми е минавала през ума. Лиан му каза, че ще предаде информацията на щатската полиция, която патрулира магистралата и че ако оттам имат някакви въпроси, ще се обърнат директно към него. Джок се наведе да разгледа дупката от куршума в пластмасовото табло на колата. Херц определено нямаше да се зарадват. Приличаше много на онези входни рани, които често бе виждал по черепите на жертвите, които аутопсираше. Той потръпна вътрешно при мисълта, че можеше да е на неговия череп, което го накара да се запита дали нападението на Франко не е било план Б.
Плана можеше да е да изчака Джак да излезе от къщата на Бауман, или, още по-лошо, да нахълта през нощта. Може би полицейското наблюдение го беше възприяло. Джак потрепери като се сети колко спокоен и сигурен се бе чувствал предишната вечер. Неведението беше чиста благословия. Като взе разумното решение да не разсъждава повече в стил какво би станало ако. Той взе чадъра си от задната седалка и с бързи крачки влезе в погребалния дом. Очевидно нямаше предвидена за упокойна служба, поради което учреждението се бе върнало към привичната си тишина и гробовно спокойствие, с изключение на едва доловимите от слуха религиозни песнопения. Джак се опита да намери пътя към затъмнения с плътни завеси офис на Харолд. Доктор Степълтън, произнесе Харолд, виждайки го на прага. Боя се, че имам лоши новини. О, не! Възкликна Джак. Не го казвайте. И без това сутринта беше прекалено разтърсваща. Обади ми се Пърси Голадит, багеристът. Гробищната управа му е възложила друга работа, след което отивал да копае някаква канавка. Каза, че нямало да може да дойде преди утре сутрин. Джак си поедах и отклони поглед, като се опитваше да се успокои. Подлизурският маниер на Харолд правеше това препятствие да изглежда по-трудно за възприемане. Окей, произнесе Джак бавно. Сигурно можем да вземем друг багер. Предполагам, че в околността не е само един. Има много, но само един се допуска от Уолтер Стросър, директорът на гробището Парк Медоу. Да не би да са замесени подкупи. Произнесе Джак по-скоро като твърдение, отколкото като въпрос. Това намирисваше подозрително на корупция. Господ знае, но истината е тази, че имаме неприятности с Пърси Голадит. Мамка му. Не се сдържа Джак. Нямаше никакъв начин да направи аутопсията на другата сутрин и да успее да е в църквата на Ривърсайд в 1:30 след обяд. Има друг проблем, каза Харолд. Камионът на гробището утре няма да е свободен и се наложи да им кажа, че днес няма да можем да го използваме. Прекрасно. Възкликна Джак язвително и си пое отново дълбоко дъх. Нека сега обсъдим спокойно какви са опциите ни. Има ли някакъв начин да свършим тази работа без гробищната компания? Категорично не, възмутено рече Харолд. Това ще означава да оставим ковчега в земята. Хей, аз нямам нищо против ковчега да си стои там. Защо ние да го изкопаваме? Защото така е направен. Това е една от най-скъпите гробници, уговорена от последния господин Станхолп. Капакът трябва да бъде махнат изключително внимателно. Не може ли да бъде махнат, без да се разбутва целият гроб? Предполагам, че би могло, но е възможно да се пропука. Какво друго може да се направи тогава? Джак започваше да губи търпение. Според него погребалните практики като цяло бяха твърде странни и той предпочиташе кремирането. Стигаше човек да погледне ужасяващите мумии на египетските фараони, изложени в музеите, за да осъзнае, че показването на безжизнените им останки не е кой знае колко добра идея. Едно пропукване би могло да разруши изолацията, каза Харолд с подновено негодование. Сещам се как ковчегът може да бъде оставен в земята, каза Джак. Поемам отговорността. Ако капакът се пропука, ще го сменим с нов. Сигурен съм, че гробищната управа няма да има нищо против. Предполагам, каза Харолд по-успокоен. Отивам лично да говоря с Пърси и Уолтер да видим как можем да разрешим този въпрос. Както искате. Само ме информирайте. Длъжен съм да присъствам при отварянето на гроба. Разбира се, кимна Джак. Бихте ли ми казали как да стигна до Парк Медоу? Джак излезе от погребалния дом в доста по-различно настроение, отколкото на влизане. Беше раздразнен, но ведно с това и амбициран да постигне онова, което е решил. Трите неща, които никога не преставаха да го изкарват от кожа, бяха бюрокрацията, некомпетентността и глупостта, особено когато вървяха заедно, което се случваше често. Изваждането на Пейшънс Станхолп от земята щеше да бъде по-трудно, отколкото бе очаквал, когато по най-лекомислен начин бе решил да прави аутопсията. Когато стигна до колата си, я огледа за пръв път след гонирбата по магистралата. Освен счупения прозорец и забития куршум в пластмасата, цялата лява страна беше одраскана из доста хлътнатини, а задницата беше здравата ударена. Това го накара да се разтревожи дали ще може да отвори багажника. За щастие, страховете му не се сбъднаха и той вдигна безпрепятствено капака. Искаше му се да е сигурен,
че има достъп до инструментите и материалите, които Латаша му бе дала за аутопсията. Не му се мислеше обаче за реакцията на служителите от Херц, когато видяха състоянието на колата, макар да бе избрал пълна застраховка. Той влезе в колата и разгъна картата. Гробището не беше далеч и го откри без много усилия. То се простираше на един хълм, който гледаше към впечатляващи религиозни институции, които приличаха на колеж с безброй отделни сгради. Мястото бе доста приятно въпреки дъжда и напомняше парк с надгробни камъни. Главният вход представляваше сложна каменна постройка, стигаща до входния портал и осеяна с статуи на пророците. Отделните порти бяха черни, чугунени и биха всявали страх, ако не бяха постоянно отворени. Цялото гробище беше заобиколено с ограда. Точно зад портала се издигаше католическа сграда, състояща се от офис и гараж с многобройни клетки за паркиране. Тя се намираше в двор, покрит с чакълена настилка, от който се стигаше до самото гробище. Джак паркира колата си и влезе през отворената врата в офиса. Двама души седяха зад две бюра. Останалата мебелировка включваше няколко стари метални шкафа с по 4 чекмеджета и библиотечна маса с столове. Върху стената се виждаше голяма карта с разположението на всички парцели. «Мога ли да ви помогна?» попита една старомодно облечена жена. Не беше нито любезна, нито нелюбезна, когато вдигна към него преценяващ поглед. Беше поведение, което Джак започваше да свързва с Нова Англия. «Търси Уолтер Стросър», рече той. Жената посочи към мъжа, без да поглежда нито него, нито Джак. Вниманието й отново се върна към монитора, на който работеше. Джак пристъпи към близкото бюро. Въпросният мъж бе на неопределена средна възраст и достатъчно пълен, за да се предположи, че редовно се отдава на седемте смъртни гряха, особено на лакомията и мързела. Той седеше отпуснато на бюрото си, с ръце върху впечатляващото си шкембе. Лицето му беше зачервено. «Вие ли сте господин Стросър?» попита Джак, когато мъжът не се опита нито да заговори, нито да помръдне. «Аз съм». Джак накратко се представи и обясни необходимостта от преглед на починалата госпожа Пейшънс Станхолп, за да се помогне на съда, като показа полученото разрешително за ексхумацията. Поясни също така, че всичко, от което се нуждае, е трупът. «Господин Харолд Лангли ме уведоми». «Благодаря, че ми каза», помисли си Джак, но не каза нищо. Вместо това попита. «Спомена ли ви също така, че има проблем с графика?» Бяхме планирали ексхумацията да се извърши днес сутринта. Има някакво противоречие. Казах на господин Галодет да звънне на господин Лангли тази сутрин и да му обясни ситуацията. Получих съобщението. Това, за което идвам лично, е да разбера дали срещу едно допълнително възнаграждение за усилията ви и за усилията на господин Галодет не бихме могли да вместим ексхумацията в графика ви. Боя се, че трябва да напусна града тази вечер. Джак прекъсна с това неопределено предложение, като се надяваше, че лъчността не е от пороците, които са отминали Уолтерс. За какво допълнително възнаграждение става дума? Попита Уолтерс за удоволствие на Джак. Очите му примигаха бдително по посока на жената, от което можеше да се предположи, че тя явно не е в играта. Два пъти повече от обичайната такса в брой. Е, в такъв случай няма проблем, кимна Уолтер. Но ще трябва да говорите с Пърси. Няма ли друг багер? Уолтер се замисли за миг, след което отказа. Съжалявам. Пърси сътрудничи отдавна на Парк Медоу. Той познава и уважава правилата и разпоредбите ни. Разбирам, произнесе Джак любезно, съобразявайки, че дългото сътрудничество на Пърси е свързано по-скоро с бакшишите, отколкото с уважаването на правилата и разпоредбите. Доколкото схванах, господин Пърси работи някаква странична работа в момента. Горе, при големия клен, заедно с Енрике и Цезар, подготвят мястото за едно погребение по пладне. Кои са Енрике и Цезар? Пазачите. Мога ли да се изкача с колата до там? Разбира се. Джак се метна в колата си и пое нагоре по хълма. Дъждът бе намалял и не след дълго съвсем спря. Той изключи чистачките на предното стъкло и огледа района. На запад се виждаше късче ясно небе, което обещаваше скорошно оправяне на времето. Намери Пърси и останалите близо до кръста на хълма. Багеристът стоеше в остъклената си кабина и копаеше гроб, докато другите двама мъже само гледаха, подпрени на дългите си лопати.
Кофата с зъбци беше спусната в дълбокия ров и дизеловият двигател се напрягаше да я издърпа нагоре. Прясната пръст бе събрана на купчина върху голям брезент. Отстрани стоеше бял камион, с изписано отстрани името на гробището. Джак паркира колата си и тръгна към багера. Опита се да привлече вниманието на Пърси като извика силно името му, но грохотът на машината го заглуши. Едва когато почука по стъклото на кабината, багеристът го забеляза и изключи двигателя, след което се подаде от вратата. «Какво има?» попита той. «Трябва да говоря с вас за една работа». Пърси скочи на земята. Беше нисък, приличащ на катерица мъж с бързи, резки движения и вдигнати нагоре вежди, което придаваше на лицето му постоянно озадачено изражение. Косата му бе къса и стърчеше, ръцете му бяха осеяни татуировки. «Каква работа?» попита мъжът. Джак направи обстойно въведение и обясни, че вече е говорил с Уолтер Стросър, опитвайки се да събуди някакво въодушевление у Пърси и да го накара да промени дневния си график. За съжаление обаче тактиката му не проработи. «Съжалявам, човече», рече багеристът. «След като свърша с тази яма тук, съм обещал да изкопая канавка за водопровода на един приятел с близнаци». «Чух, че сте зает», каза Джак. «Но както казах и на господин Стросър, готов съм да платя двойно кеш, ако работата се свърши днес». «И какво каза господин Стросър?» «Каза, че според него няма проблеми». Веждите на Пърси се вдигнаха още по-нагоре след направената оферта. «Значи сте готов да платите двойна такса на гробището и двоен хонорар на мен. Само ако работата бъде приключена днес. И все пак трябва да отида да изкопая онази канавка», въздъхна Пърси. «Ще стане след това. По кое време ще сте в състояние да започнете?» Пърси сви устни, докато размишляваше и поклащаше глава. Той погледна часовника си. «При всички положения ще е след два. Но ще бъде направено». Поиска да се увери Джак. «Ще бъде», обеща багеристът. «Ако всичко върви както трябва, ще съм тук около два. Но ако възникне някакъв проблем, един господ знае. Но ще свършите работата, макар и късно след обед». «Абсолютно», произнесе убедено Пърси. «За двоен хонорар». Двамата си стиснаха ръцете, след което мъжът се качи в кабината на багера. Джак влезе в колата си и преди да запали двигателя, реши да се обади на Харолд Лангли. «Имаме уговорка за отваряне на гроба след два след обед. Разбрахте ли се за точен час?» «Ще стане след като господин Галодет приключи с графика си. Това е всичко, което мога да кажа за момента». «Трябва само да ми се обадите половин час преди това», каза Харолд. «Ще ви чакам до гроба на Пейшънс Станхоуп». «Добре». Джак се опита да потисне сарказма в гласа си. Като се имаше предвид таксата, която щеше да плати на погребалния дом Лангли и Пирсън, имаше чувството, че Харолд ще е онзи, който ще търчи наоколо и ще заплашва Уолтер Стросър и Пърси Галодет. С разнасящия се зад гърба му грохот от работещия багер, Джак се насили да си спомни какво друго трябваше да прави. Погледна часовника си. Наближаваше 10:30. По начина, по който се придвижваха нещата, интуицията му подсказваше, че ще е истински късмет, ако успеят да закарат ковчега на Пейшънс Станхоуп в погребалния дом в късния следобед, което означаваше, че доктор Латаша Уайли може да е на разположение. Не беше сигурен дали предложението и да помогне не беше по-скоро от любезност, но се надяваше да не е така. Ако имаше кой да му помага, щеше да приключи много по-бързо. Пък и тя му беше обещала инструменти. По-важното беше, че шефът ѝ бе предложил да направят токсикологичните анализи в тяхната лаборатория. Джак предполагаше, че в случая с Пейшънс Станхоуп се касае за превишена доза или погрешни лекарства, дадени в болницата, което означаваше, че щеше да е абсолютно необходимо да се направят токсикологичните изследвания. Подобни мисли го накараха да признае една напълно реална възможност, която несъзнателно бе отбягвал, че съществуват сериозни шансове да не успее да хване последния самолет от Бостън за Нью-Йорк, което щеше да го принуди да лети на сутринта. И понеже знаеше, че първият полет е в тъмни зори, нямаше защо да се притеснява, че ще закъснее за църквата в 1:30, дори щеше да остане време да се отбие в апартамента за смокинга. Тревожеше се само как да го съобщи на Лори. От друга страна все още не беше сигурно кога точно ще пътува, затова реши, че е най-добре за сега да отложи телефонния разговор.
Той извади портфейла от задния си джоб и намери визитната картичка на Латаша с номера на клетъчния и телефон. Нищо чудно, че по това време се свърза с гласовата и поща. Със сигурност в момента се намираше в залата за аутопсии. Съобщението, което изпрати, беше кратко, че ексхумацията ще се забави, така че аутопсия ще се прави късно след обед и той ще се радва, ако тя може да се присъедини. След това остави номера на своя телефон. Сега се налагаше да обърне внимание на някои практични проблеми. Беше обещал да плати в брой на Уолтър и Пърси, а в джоба си имаше не повече от 30 на долара. Разполагаше с кредитна карта, но трябваше да потърси банкомат, каквито в града имаше достатъчно. И без това беше време да отиде в съда, макар идеята да не го очароваше. Беше видял сестра си достатъчно унизена и първоначалното злорадство, което бе изпитал от наказанието на Крейг, отдавна бе изчезнало. Бе започнал да ги разбира по-добре и намираше, че е отвратително да вижда как отношенията им се изопачават и принизяват от типове като Тони Фасано, които действат водени единствено от интереса си. От друга страна Джак бе обещал на сестра си и на Крейг да извади истината наяве. С тези мисли на ум той запали двигателя, направи завой и излезе от гробището. Малко след това разтвори картата, което се оказа добра идея, тъй като мигновено откри, че има много по-добър и пряк път за Бостън, отколкото по край погребалния дом. Излезе на шосето и ускори. Внезапно се хвана, че се усмихва. Не беше точно смях, но се забавляваше. Беше в Бостън от 2,5 дни, напрягаше си мозъка с някакъв безумен съдебен процес за лекарска грешка, бяха го били и заплашвали, бяха стреляли в него главорези от черен кадилак. Имаше някаква ирония в цялата тази работа, която направо молеше за неговото, по всеобщо признание, извратено чувство за хумор. После го осени друга мисъл и той започна да се тревожи все повече за реакцията на Лори по повод оставането му в града за още една нощ. Безпокойството му се усили до такава степен, че вече нямаше никакво желание да говори с нея. Всъщност не се тревожеше за самото оставане. Ако заради аутопсията се наложеше да лети на сутринта за Нью-Йорк, трябваше да признае, че можеше и да няма сватба. Макар шансовете да бяха малки, тъй като от 6 сутринта имаше самолети на всеки 30 минути. Това обаче не го притесняваше особено и той се запита за подсъзнателната си мотивация. Обичаше Лори, затова беше сигурен, както и че иска да сключи втори брак. Тогава защо вероятността това да не се случи не го тревожеше? Нямаше отговор, освен оправданието, че животът е нещо много по-сложно, отколкото би могъл да предположи. Сега, когато никаква кола не го преследваше, когато не се налагаше да се справя с досадна мъгла и трафикът беше нормален, той почувства, че му е приятно да шофира към Бостън. Макар да се приближаваше към града от друга посока, лесно откри Бостънската обществена градина и кметството, двете, разделени от Чарлз Стрийт. После бързо се ориентира за подземния гараж, който бе използвал предишните пъти. След като паркира, той се приближи към един прислужник и го попита къде може да намери банкомат. Беше упътен към търговската част на Чарлз Стрийт и след малко го откри. С достатъчно пари в брой, той се изкачи по Бийкън Хил, наслаждавайки се на красивите околни къщи, много от тях, с богато аранжирани цветя по прозорците. Неотдавнашният дъжд бе измил улиците и тухлените пътеки. Облачното небе го накара да забележи нещо, което преди не бе забелязал заради слънцето. Газовите лампи от 19 век бяха запалени до една и явно горяха независимо дали е ден или нощ. Влизайки в съдебната зала, той се поколеба на входа. На пръв поглед всичко изглеждаше така, както го бе оставил предишния следобед, с изключение на факта, че на подиума стоеше Крейг, а не Лиона. Същите хора, които седяха и наблюдаваха, в същите пози. Съдебните заседатели изглеждаха безстрастни като изрязани фигури от картон, с изключение на водопроводчика, който разглеждаше с особено внимание ноктите си. Съдията бе потънал в разхвърлената пред него документация, както предния ден, само наблюдателите проявяваха малко по-голям интерес. Джак забеляза сестра си на обичайното й място, където стоеше един празен стол, по всяка вероятност, запазен за него. На отсрещната страна в галерията на наблюдателите, където обикновено се мъдреше Франко, сега седеше Антони. Беше по-дребна версия на Франко, но значително по-красив. Беше облечен в сив костюм, черна риза и черна вратовръзка. Макар Джак логично да бе предположил,
че Франко няма да се появи поне няколко дена, той се питаше дали не е имал неприятности с Антони и дали тези двамата имаха нещо общо с нападението над децата на сестра му. Като се извиняваше, той бързо премина между редиците и се приближи към Алексис. Тя му отправи кратка, нервна усмивка, която го накара да си помисли, че това не вещае добро. Двамата си стиснаха ръцете и той седна до Вея. Как върви? Джок се приведе към нея. Толкова добре, че Рандолф разпитва от срещната страна. Какво се случи с Тони Фасано на прекия разпит? Алексис му хвърли бърз поглед, който разкриваше безпокойството й. Лицето й изглеждаше напрегнато, очите й бяха широко отворени. Беше стиснала здраво ръцете си една в друга. Беше ужасно, въздъхна тя. Единственото хубаво, което може да се каже е, че свидетелствата на Крейг съвпаднаха напълно с показанията му. В нито един момент нямаше противоречие. Само не ми казвай, че е бил ядосен, не и след всичките тези репетиции. Ядоса се само час след започването и нататък ставаше все по-лошо. Тони добре знае къде да натиска и не пропусна нищо. Най-лошото стана, когато Крейг му каза, че нямал право нито да критикува, нито да разпитва лекари, които си жертват живота, за да спасят пациентите си. След това го нарече жалко адвокатче, което се занимава само с дела за обезщетение. Не е трябвало да го казва, въздъхна Джок. Дори и да е истина. Нататък стана дори по-лошо, повиши несъзнателно тон Алексис. Извинете, произнесе един глас отзад и някой потупа Джок по рамото. Не можем да слушаме, обясни наблюдателят. Съжалявам, сконфузи се Джок. Той се обърна към сестра си. Какво ще кажеш да излезем за малко в коридора? Тя кимна. Очевидно имаше нужда от почивка. Двамата се изправиха и като се стараеха да не вдигат шум, минаха между редиците. Отвън седнаха на една пейка с кожена тапицерия. Не мога да разбера тези войори до кога ще се взират в живота ми, простена тя. Проклет процес. Чувала ли си някога думата с Цхаден Фреуде? Попита Джок, спомняйки си, че само преди половин час бе размишлявал за собствената си реакция по отношение на бъркотията, създадена от Крейг. Припомни ми, ако обичаш. Немска е. Отнася се за случаите, когато хората ликуват, когато някой има проблеми и трудности. Да, забравила съм я. Но идеята ми е ясна. Като се има предвид до каква степен е разпространено това чувство, странно е, че на английски няма дума за това. По дяволите, точно това е, което таблоидите продават. Но няма значение, всъщност знам защо хората са тук да гледат изпитанието, на което е подложен Крейг. Те възприемат докторите като силни, успели хора. Затова не ми обръщай внимание. Добре ли си? Като изключим главоболието съм добре. Как са децата? Както изглежда, справят се успешно. За тях това е нещо като ваканция, не ходят на училище, стоят при баба си. Не са ми се обаждали. Ако имаше някакви проблеми, до сега да са ме потърсили поне 10 пъти. Аз пък имах отвратителна сутрин. Наистина ли? Какво стана с аутопсията? Направо се надяваме на чудо. Джоки разказа накратко за сутрешните си преживелици и за изпитанията по щатската магистрала. Алексис слушаше с отворена уста и изражението и ставаше все по-смаяно и тревожно. Добре съм, добре съм. Колата пострада повече. Знам, че Франко е ранен. Сигурно е в някоя болница. Няма да се изненадам, ако е под арест. Съобщих за инцидента на същия бостънски детектив, който идва у вас предишната вечер. Предполагам, че органите на властта няма да погледнат благосклонно на стрелба с огнестрелно оръжие по Масачузетската магистрала. Мили Боже! Въздъхна Алексис. Съжалявам, че си преживял подобно нещо. Не мога да не си помисля, че аз съм виновна за това. Не се самообвинявай. Ще ти кажа само, че случващото се няма да ме откаже от проклетата аутопсия. Докъде стигна? Джоки описа разговорите си с Харолд Лангли, Уолтер Стросър и Пърси. След всичките тези усилия се надявам да излезе нещо. Ами заминаването ти, ако се наложи да летиш утре сутринта. Каквото трябва да стане, ще стане, вдигна рамене той. Нямаше желание да навлиза подробно в тази трудна тема. Ами Лори, тя какво мисли? Още не съм и казал, призна Джок. Пресвети Боже, това съвсем не е най-подходящият начин да започна отношенията си с бъдещата си снаха.
Знаеш ли, мисля, че трябва да се върнем и да видим какво става в залата. Опита се Джак да промени разговора. Канеше се да ми разкажеш защо свидетелствата на Крейг не са минали както трябва. След като обвини Тони, че е адвокат Лешоят, започна да укорява съдебните заседатели, че не му били равни. Не били в състояние да преценяват действията му, тъй като никога не им се било налагало да спасяват човешки живот, както той се опитал да спаси Пейшънс Станхолп. Джак се плесна по челото изумен. И какво направи Рандолф? Всичко, което можеше. Стана и започна да обяснява какво е имал предвид Крейг, но от това нямаше кой знае каква полза. Поиска прекъсване, но съдията попита Крейг дали се нуждае от почивка и Крейг отказа, поиска да продължат. Джак поклати глава. Крейг си е най-върлият враг, въпреки. Въпреки какво? Погледна го въпросително Алексис. Крейг има право. В известен смисъл той говори от името на всички лекари. Хващам се на бас, че всички лекари, които са имали нещастието да преживеят подобен процес, се чувстват по същия начин. Само дето не биха го казали. Ами той също не биваше да го казва. Ако аз бях съдебен заседател, който изпълнява гражданския си дълг, и започнат да ми отправят подобни упреци, щях да съм по-склонна да се оставя на ласкателствата и да повярвам на интерпретацията на събитията, които прави Тони. Това ли беше най-лошата част? О, имаше още. Тони накара Крейг да признае, че все пак е подозирал, че фаталното домашно посещение е било за спешна помощ, както твърди Лионай, че не е изключвал вероятност от сърдечна криза. Накара го да признае също, че разстоянието от дома на Станхолб до симфоничната зала е по-късо, отколкото от болницата до залата и че е нямал търпение да отиде на концерта преди започването му, за да се изфука с гаджето си. И особено обвиняващото, че е казал всичките не особено ласкателни думи за Пейшънс Станхолб пред онази уличница, Лиона, включително това, че смъртта на Пейшънс била истинска благословия за всички. О! Поклати Джак отчаяно глава. Това не е никак добре. Наистина не е добре. Крейг се представи като арогантен лекар, който се е интересувал единствено от това да отиде на концерта на време с любовницата си, а не да се погрижи за пациентката си. Джак се изправи. И какво направи Рандолф на кръстосания разпит? Ще бъде най-точно, ако кажа, че се опита да поправи щетите. Да реабилитира Крейг по всяко отделно обвинение. Когато ти дойде, Крейг говореше за разликата в състоянието на Пейшънс Станхолб, когато е пристигнал в къщата и онова, което му е казал по телефона господин Станхолб. Рандолф бил напълно убеден, че Крейг не е споменавал нищо за сърдечна криза, когато е разговарял с Джордан. Разбира се, това е напълно противоположно на думите на Джордан по време на свидетелските му показания. Как според теб съдебните заседатели приеха кръстосания разпит в сравнение с прекия? Имах чувството, че изглеждат по-безстрастни от преди, но това може да се дължи на отчаянието ми. Не съм оптимист след прекия разпит на Крейг. Рандолф наистина здравата се измъчи с него. Каза ми тази сутрин, че имал намерение да помоли Крейг да разкаже историята на живота си като противодействие на опита на Тони да го срине напълно. Защо не, вдигна рамене Джак. Макар да не беше кой знае колко ентусиазиран, сърцето му се свиваше като гледаше измъченото лице на сестра си. Как ли се отразяваше целият този хаос, униженията, които всеки дневно трябваше да преглъща пред толкова много непознати? Джак така и не одобри никога отношенията им, още от първия път, когато се бе запознал с зет си преди 16 години. Сестра му и Крейг се бяха запознали по време на стажа си в Бостън Мемориал Хоспитал и му бяха гостували, докато траеше годежът им. Джак го бе оценил като егоцентричен и едностранчив тип, който не се интересува от нищо друго, освен от медицина. Но сега, когато ги гледаше в дома им, въпреки трудностите, трябваше да признае пред себе си, че в известен смисъл се допълваха. Алексис имаше до някъде зависим характер, проявен още в детските й години, който се съчетаваше добре с самовлюбената, нарцистична природа на Крейг. Те наистина се допълваха взаимно. Джак се отпусна на стола си и се облегна назад. Рандолф стоеше пред катедрата в пълния си аристократичен блясък. Крейг беше в свидетелската ложа, леко приведен, с отпуснати рамене. Адвокатът говореше отривисто, с добре артикулиран мелодичен глас, докато този на Крейг звучеше вяло и измъчено. Доктор Бауман, произнесе напевно Рандолф.
Знам, че сте искали да станете лекар от момента, в който сте получили подарък детски лекарски комплект, с който не сте се разделяли. Били сте само на 4 години и вече сте мечтали да лекувате родителите си и по-големия си брат. Но аз разбирам, че е имало едно особено събитие в детството ви, което особено е затвърдило този алтруистичен избор на кариера. Бихте ли разказали на уважаемия съд този епизод? Крейг прочисти гърлото си. Бях 15 годишен, в 10-ти клас. Бях се опитал да вляза в футболния отбор, но не успях, което бе голямо разочарование за баща ми, тъй като по-големият ми брат беше страхотен играч. Взеха ме за домакин, което не беше нищо повече от момче, което да им носи водата. По време на почивките търчах по игрището с кофа, черпак и картонени чаши. Веднъж един от нашите играчи беше контузен и обявиха почивка. Аз се втурнах към игрището с кофата, но когато се приближих, видях, че раненият е един мой приятел. Вместо да занеса кофата до стълпените играчи, изтичах към приятеля си. Това, което видях, ме оплаши. Кракът му беше счупен лошо и шпайкът му стърчеше под неестествен ъгъл, докато той се гърчеше от болка. Бях толкова ужасен от неговото страдание и своята безпомощност, че в онзи момент осъзнах, че не само искам, но и че трябва да стана лекар. Това е трогателна, покъртителна история, каза Рандолф, заради импулсивната ви реакция на състрадание и факта, че това ви е мотивирало да тръгнете по един наистина труден път. Не е било лесно за вас да станете лекар, доктор Бауман, и този алтруистичен подтик, който така красноречиво описахте, трябва да е бил наистина силен, щом сте били в състояние да преодолеете пречките, които сте срещнали. Бихте ли разказали нещо за вашата история? Раменете на Крейг видимо се вдигнаха. Възражение, извика Тони и стана на крака. Не е съществено. Съдия Дейвидсън свали очилата си. Адвокатите, моля, приближете се. Рандолф и Тони покорно се подчиниха. Слушайте. Каза съдията и размаха очилата си към Тони. Позволих ви да представите обвиняемия като едва ли не олицетворение на виновника в един съдебен процес, въпреки възраженията на господин Бингъм, с оговорката, че ще докажете всяка своя дума, което смятам, че направихте. Сега бъдете така добър да изслушате ответната страна. Журито има право да чуе за мотивацията и подготовката на доктор Бауман. Достатъчно ясен ли съм? Да, ваша чест, кимна Тони. Нещо повече, не искам да чувам повече никакви възражения в този дух. Разбирам, ваша чест, каза Тони. Адвокатите се върнаха на местата си. Възражението се отхвърля, обяви съдията за протокола. Свидетелят може да отговори на въпроса. Спомняте ли си въпроса? Попита Рандолф. Надявам се, отвърна Крейг. Откъде да започна? Най-добре ще е от самото начало. Разбрах, че не сте получили подкрепа от родителите си. Във всеки случай не и от баща ми, който управляваше къщата с железен юмрук. Беше сърдит на нас, децата, особено на мен, след като не станах нито футболен, нито хокейен феномен, какъвто беше брат ми, Лионард Джуниор. Баща ми ме смяташе за слаба ракия и ми го е казвал милион пъти. Когато наплашената ми майка се изпуснала да каже, че искам да стана лекар, той отвърнал, че това ще стане само през трупа му. Точно този термин ли е използвал? Абсолютно. Баща ми беше водопроводчик, който бе уволнен от всички шефове, които наричаше шайка кръдци. Нямаше как да иска неговият син да стане част от такъв свят, особено като се има предвид, че той самият не беше завършил гимназия. Всъщност, доколкото знам, нито един от семейството ми както по бащина, така и по майчина линия не е завършил колеж, включително брат ми, който наследи бащината ни професия. Значи баща ви не е подкрепял академичните ви интереси. Крейг се засмя безрадостно. Като съвсем малък се криех да чета в тоалетната. Налагаше се. Имало е случай баща ми да ме бие, когато ме хване да чета, вместо да върша някаква работа. Когато получих резултатите от кандидатските си изпити, трябваше да ги крия от баща си и майка ми ги подписа тайно, по всичко имах отличен. Беше ли по-лесно, когато постъпихте в колежа? И да, и не. Той беше възмутен от мен и вместо да ме нарича слаба ракия, започна да ми вика надут пояк. Срамуваше се да говори за мен пред приятелите си. Най-големият проблем беше, че отказа да попълни финансовите формуляри, необходими при кандидатстване за стипендия, и, разбира се, не ми даде и цент.
Как успяхте да си плащате таксите в колежа? Разчитах на комбинацията от заеми, награди за успех и работата, която успявах да получа. През първите години това беше най-вече ресторантска работа, миех чини и разнасях подноси. През последните две имах късмет и бях в няколко научни лаборатории. През лятото ме наемаха като санитар в болницата. Не отказвах никаква работа. Брат ми също ми помагаше, макар че не можеше много, тъй като вече си имаше семейство. Мечтата ви да станете лекар и да помагате на хората поддържаше ли ви в онези трудни години? Разбира се, особено лятната работа в болницата. Прекланях се пред лекарите и сестрите и завиждах на специализантите. Нямах търпение да стана един от тях. Какво се случи, когато ви приеха в медицинското училище? Беше ли ви по-трудно в финансово отношение? Доста по-трудно. Разходите бяха по-големи, а учебната програма – много по-натоварена в сравнение с колежа. Как успяхте? Вземах назаем колкото можех да си позволя. Останалите пари изкарвах, като вършех различна работа в медицинския център. За щастие работа имаше предостатъчно. Как намирахте време? Медицинското училище се слави с тежката си учебна програма. Престанах да спя. Не съвсем, тъй като физически е невъзможно. Научих се да спя през кратките промеждутъци, когато се отвореше възможност. Беше трудно, но поне в медицинското училище голямата цел се вижда, затова и се издържа по-лесно. Каква точно работа вършехте? Всичко, което се прави в един медицински център, вземане на кръв, определяне на кръвна група, чистех клетките на животните, всичко онова, което може да се прави през нощта. Дори известно време помагах в кухнята. През втората година получих една страхотна задача – изследване на натриевите каналчета в нервните и мускулните клетки. И до днес пазя статията си. При такъв натоварен график какви бяха оценките ви? Отлични. Бях в първите 10% от курса. Кое смятате за най-голямата си жертва? Може би хроничния недостиг на сън? Не. По-скоро липсата на време за социални контакти и споделяне на преживяванията. Медицинското училище е напрегнато място. През третата година се питах дали да се занимавам с наука или с клинична медицина. Щеше ми се да чуя и други мнения по въпроса. Но трябваше да взема сам решението. И как взехте решението? Осъзнах, че обичам да се грижа за хората. Това носи незабавно удовлетворение, което е ценно за мен. Значи контактът с хората е този, който ви радва и ви кара да се чувствате възнаграден? Да, а също и предизвикателството да се поставяш различни диагнози, докато откриеш правилната. Да разбирам ли, че да контактувате и да помагате на хората е било онова, което сте ценили най-много? Възражение, обади се Тони. С напредването на времето ставаше все по-притеснен. Повтаря се. Приема се, уморено произнесе съдията. Няма нужда да повтаряте едно и също, господин Бингъм. Уверен съм, че журито е разбрало. Разкажете ни за специализацията си, продължи Рандолф. Беше истинска радост, каза Крейг. Вече седеше изправен, с вдигнати рамене. Заради отличния си успех бях определен да специализирам в Бостън Мемориал Хоспитал. Беше чудесно място за учене, а отгоре на това ми и плащаха. Наистина, не много, но ми плащаха. И което беше важно, вече не дължах учебни такси и можех да започна да изплащам заемите, които бях направил по време на ученето и следването си. Продължихте ли да се радвате на неизбежната близост между вас и пациентите? Разбира се. Това беше най-хубавото. А сега ни разкажете за практиката си. Разбрах, че е имало известни разочарования. В началото не. В началото практиката ми бе всичко, за което съм мечтал. Бях зает и възторжен. Радвах се на всичко и всички. Пациентите ми бяха за мен интелектуално предизвикателство и оценяваха грижите ми за тях. След това застрахователните компании започнаха да отказват плащания, често пъти без нужда оспорваха предписаното от мен лечение и аз не можех да правя онова, което е най-добро за моите пациенти. Приходите взеха да намаляват, докато разходите растяха. За да не затворя, трябваше да увелича продуктивността си, което ще рече да приемам повече пациенти на час. Можех да го правя до известно време, но когато това продължи, започнах да се замислям за качеството на работата си. Разбрах, че стилът ви на работа се е променил в това отношение. Промени се драстично.
Към мен се обърна един по-възрастен, уважаван лекар, който практикуваше обслужваща медицина, но имаше здравословни проблеми. Той ми предложи партньорство. Извинете ме за прекъсването, каза Рандолф. Може би ще разясните на журито термина обслужваща медицина. Това е стил на работа, при който лекарят приема да ограничи броя на пациентите си, като предлага изключителна достъпност срещу годишни договорни такси. Тази достъпност включва ли и домашни посещения? Може да включва. Това се договаря между лекаря и пациента. Отказаното до тук излиза, че при обслужващата медицина лекарят може да нагоди обслужването към нуждите на пациента. Вярно ли е? Вярно е. Два са фундаменталните принципа за добра грижа за пациентите, тяхното благополучие и свободата на волята им. Предлеждането на голям брой пациенти на час заплашва да наруши тези принципи, тъй като всичко е насилено. Когато докторът е притиснат от времето, разговорът с пациента се претупва, връзката се губи, което е лошо, тъй като често пъти именно в разказа на болния се съдържат скритите факти по случая. В една обслужваща практика като моята, мога да варирам с времето, което прекарвам с пациентите и с мястото на обслужване в зависимост от нуждите и желанията на пациента. Доктор Бауман, практикуването на медицина е изкуство ли е или наука? Определено е изкуство, само че базирано на здравата основа на науката. Може ли медицината да се практикува по учебник? Не, не може. Няма двама души в света, напълно еднакви. Медицината трябва да подхожда към всеки пациент индивидуално. Освен това, докато книгите излязат на пазара, вече са остарели. Медицинското познание се развива невероятно бързо. В медицинската практика играе ли роля преценката? Абсолютно. Във всяко медицинско решение тя е най-важна. Според личната ви лекарска преценка, вечерта на 8 септември 2006 година, когато сте направили домашно посещение на Patients Stanhope, тя беше ли обслужена правилно? Да, беше. Може ли да обясните на съдебните заседатели защо преценката ви ви кара да смятате, че това е бил най-добрият начин за действие? Тя ненавиждаше болниците. Едва успях да я изпратя в лабораторията за рутинни тестове. Посещенията в болницата неизбежно изостряха симптомите и общото и безпокойство. Предпочиташе да я посетя вкъщи, което правех най-малко веднъж седмично през последните 8 месеца. Всеки път се оказваше фалшива тревога, дори в онези случаи, когато Джордан Станхоуп ми казваше, че тя била сигурна, че умирала. Вечерта на 8 септември миналата година не ми беше казано, че тя мисли, че умира. Бях сигурен, че се касае отново за фалшива тревога, както преди, но като лекар не можех да игнорирам вероятността пациентката наистина да е болна. Най-добрият начин да се уверя какво е положението, беше да отида директно в дома й. Госпожица Ратнер свидетелства, че сте й казали по пътя, че оплакванията на пациентката може да се окажат основателни. Истина ли е? Истина е, но не съм казвал, че според мен шансовете за това са изключително малки. Казах, че съм разтревожен, защото усетих малко по-силно безпокойство в гласа на господин Станхоуп от обичайното. Казали ли сте на господин Станхоуп по телефона, че вярвате, че госпожа Станхоуп има сърдечна криза? Не, не съм. Казах му, че това трябва да се изключи при каквото и да е оплакване от гръдни болки. Госпожа Станхоуп е имала такива и преди, и те са се оказвали маловажни. Имала ли е госпожа Станхоуп сърдечно заболяване? Направих и тест няколко месеца преди да почине, който беше неясен. Резултатът не беше достатъчен, за да се каже дали има сърдечно заболяване, но бях напълно сигурен, че трябва да и се направят още кардиологични изследвания от кардиолог в болницата. Препоръчахте ли го на пациентката? Препоръчах го настоятелно, но тя отказа, отчасти защото бе свързано с отиване в болницата. Още един, последен въпрос, докторе, каза Рандолф. Във връзка с вашите проблемни пациенти, какво трябва да изразите, обозначавайки ги с това име, че тези пациенти се нуждаят от повече или от по-малко внимание? От значително повече внимание. Проблемът с така обозначените пациенти беше, че не можех да разбера дали симптомите им са реални или въображаеми. Като лекар установих, че това е един често повтарящ се проблем, откъдето идва и терминологията. Благодаря ви, докторе, каза Рандолф, докато си събираше записките. Нямам повече въпроси.
Господин Фасано, извика съдия Дейвидсън. Вие имате ли въпроси? Разбира се, ваша чест, излая Тони. Той се изправи пъргаво и с бързи крачки се отправи към катедрата като хрътка след заек. Доктор Бауман, във връзка с вашите проблемни пациенти, не казахте ли на тогавашната си любовница, докато пътувахте с червеното си Порше към дома на Станхоуп на 8 септември 2005 година, че не можете да понасяте такива пациенти и че смятате хипохондриците за точно толкова лоши, колкото симулантите? Настъпи пауза, когато Крейг фиксира Тони с очи. Докторе, настоя Тони. Да не би да си глътнахте езика, както казвахме в основното училище? Не си спомням, произнесе накрая Крейг. Не си спомняте. Невярващо повтори адвокатът. О, я стига, докторе, това е толкова изтъркано извинение, особено от човек, известен по време на цялото си следване с запомнянето и на най-незначителните подробности. Госпожица Ратнер категорично си го спомня, както вече каза. Може би ще успеете да си припомните, че сте казали на госпожица Ратнер вечерта, когато сте получили призовката за този процес, че мразите Пейшънс Станхоуп и че смъртта е благословия за всички. Това сигурно ще опресни паметта ви. Тони се наведе напред върху катедрата, доколкото му позволяваше ниският ръст и вдигна вежди въпросително. Казах нещо в този смисъл, призна накрая Крейг. Бях ядосен. Разбира се, че сте бил ядосен, възкликна Тони. Бил сте обиден, че някой, като моя безутешен клиент, може да има нахалството да се съмнява дали решението ви е било в съгласие с стандартите на медицинското обслужване. Възражение. Каза Рандолф. Спорно е. Приема се, кимна съдията и погледна към Тони. Всички сме впечатлени от вашата история за просяка, който станал принц, каза Тони, запазвайки презрението в гласа си. Но не знам какво значение има това в момента, особено като се има предвид, че начинът на живот на вашите пациенти ви е обезпечавал през годините. Каква е сегашната пазарна цена на къщата ви? Възражение, извика Рандолф. Неуместно и несъществено. Ваша чест, оплака се Тони. Защитата представи пестеливи свидетелства, за да удостовери решението на обвиняемия да стане лекар. Логично е журито да чуе какви са икономическите последици от това решение. Съдия Дейвидсън се замисли за миг, преди да произнесе. Възражението се отхвърля. Свидетелят може да отговори на въпроса. Тони насочи вниманието си отново към Крейг. Е, Крейг свира мене. 2 или 3 милиона, но не сме я платили. Сега бих искал да ви задам няколко въпроса за обслужващата ви практика, каза Тони и стисна здраво катедрата. Смятате ли, че изискването да се заплащат предварително $1000 годишно е отвъд финансовите възможности на някои пациенти? Разбира се, отсечено отвърна Крейг. А какво се случва с тези ваши любими пациенти, които или не могат, или по някаква причина не покрият договорните такси, финансиращи новото ви Порше или секс-бордея ви в Бийкън Хил? Възражение. Рандолф се изправи. Спорно и в ущърп на клиента ми. Приема се, излая съдия Дейвидсън. Адвокатът да ограничи въпросите си до разкриване на съответната фактическа информация и да не лансира теории и аргументи, които би трябвало да се оставят за накрая. Това е последното ми предупреждение. Съжалявам, ваша чест, каза Тони, преди да се обърне към Крейг. Какво се случва с тези любими пациенти, за които сте се грижили години наред? Те трябва да си намерят нови лекари. Което, страхувам се, често е по-лесно да се каже, отколкото да се направи. Помагате ли им в това? Предлагам им имена и телефонни номера. От телефонния указател ли ги вземате? Те са обикновено местни лекари, с които аз и моят екип се познаваме. Говорите ли лично с тези лекари? В някои случаи. Което означава, че в някои случаи не го правите. Доктор Бауман, не се ли безпокоите да изоставите вашите, по общо мнение, скъпи пациенти, които са били отчаяни и са ви търсили за здравните си нужди? Не съм ги изоставил. Възмутено извика Крейг. Дадох им избор. Нямам повече въпроси, каза Тони и погледът му се насочи към масата на ищеца. Съдия Дейвидсън погледна Рандолф над очилата си. Има ли защитата въпроси към противната страна? Не, ваша чест. Свидетелят може да седне, каза съдията. Крейг се изправи и с несигурни стъпки се върна на мястото си.
Съдията отново обърна поглед към Тони. Господин Фасано. Адвокатът стана. Ищецът прекратява представянето на свидетелства, произнесе той самоуверено, преди да се отпусне пак на стола. Съдията извърна очи към Рандолф и се изправи. Предвид непълнотата на фактите и липсата на доказателства, защитата се освобождава. Отхвърля се, остро каза съдията. Представеното доказателство е достатъчно за нас, за да продължим. Когато съдът поднови работата си след обедната почивка, можете да призовете първия си свидетел, господин Бингъм. След това удари силно с чукчето си. Прекъсване за почивка. Напомня ви се отново да не обсъждате процеса помежду си, както и с никого други го и да се въздържате от всякакви мнения до приключването на показанията. Всички да станат, извика приставът. Джак и Алексис се изправиха с останалите, докато съдията се измъкна от мястото си и изчезна през страничната врата. Какво мислиш? Попита Джак, докато журито излизаше. Продължавам да се дивя на това до каква степен е в бесен Крейг. Толкова е ядосен, че не може да се контролира. Изненадан съм, че се чудиш. Като го познаваш добре, не смяташ ли, че е съвместимо с неговия нарцисизъм? Да, но се надявах, че след прозрението, което демонстрира вчера по време на обяд, ще е в състояние да се контролира далеч по-добре. Тони още не бе започнал да задава въпросите си, когато изражението на Крейг се промени. Всъщност, исках да те попитам как според теб се справи Рандолф. За съжаление не мисля, че беше толкова ефективен, колкото се надявах. Накара Крейг да звучи прекалено проповеднически, сякаш изнася лекция. Накрая беше по-добре. Аз пък смятам, че Рандолф беше доста ефективен, възрази Джак. Никога не съм и подозирал, че Крейг си е пробивал сам пътя и всичко дължи единствено на себе си. Да работиш толкова здраво, докато следваш медицина, и да получаваш отлични оценки е много впечатляващо, повярвай ми. Но ти си лекар, а не съдебен заседател и освен това не чу директния разпит на Тони. Крейг може да се е борил като студент за оцеляването си, но журито едва ли ще симпатизира на човек, който живее в къща за почти 4 милиона долара, а пък и Тони много умно прехвърли въпросите си към червеното Порше, към негативните чувства, които е изпитвал Крейг към Пейшънс, към любовницата му и фактът, че се е отказал от много от старите си пациенти. Джак кимна неохотно. Опитваше се да види нещата от светлата им страна заради Алексис. Затова изпробва друга тактика. Е, сега е ред на Рандолф. Време е най-после слънцето да изгрее и на нашата улица. Боя се, че няма да е много ярко. Всичко, което Рандолф възнамерява да направи, е да представи двама-трима свидетели, никой от които не е от Бостън. Каза, че щял да приключи този следобед. Утре е решението. Тя мрачно поклати глава. Предвид обстоятелствата, не виждам как могат да се обърнат нещата. Той е опитен адвокат, възрази Джак с ентусиазъм, какъвто всъщност не чувстваше. Опитът в повечето случаи побеждава в финалните анализи. Кой знае? Може пък да извади някоя изненада от ръкава си. Той не осъзнаваше, че до голяма степен е прав. Изненада щеше да има, но нямаше да излезе от ръкава на Рандолф. 18. Бостън, Масачузетс. Четвъртък, 8 юни 2006 година. 1.15 след обед. Списания. Погледна го приличащата на бездомница млада жена. Джак си помисли, че сигурно тежеше не повече от 40 килограма, докато го отминаваше, съпроводена от половин дозина кучета от различен калибър. Беше я спрял, след като тръгна по обичайния си път през Бийкън Хил. Беше решил да си купи нещо за четене, в случай, че се наложи да чака прекалено дълго багериста. Ами, да видим. Жената се замисли. Има няколко места на Чарлз Стрит. Едно е напълно достатъчно, усмихна се Джак. Другерията на Гари на ъгъла на Чарлз и Маунт Върнан Стрит. Направ път ли съм? В този момент той се намираше на Чарлз Стрит срещу парка и паркинга. Да, другерията е една пресечка по-надолу от тази страна на улицата. Той поблагодари на жената, която се отдалечи, следвана от нетърпеливите палета. Магазинът беше от типа за всеки го по нещо, натъпкан с какво ли не, но може би точно старомодната му атмосфера го правеше толкова приятен. Цялото помещение бе с размерите на секцията за шампуани в големите супермаркети и търговските центрове. Стоките,
които варираха от витамини и лекарства срещу простуда до бележници, бяха натъпкани на рафтове от пода до тавана по дължината на цялата стена. В далечния край, близо до аптекарския щанд, имаше изненадващо широк подбор от списания и вестници. Джак бе сбъркал, като се съгласи да обядва с Алексис и Крейг. Все едно да си поканен на бдение, на което се очаква да разговаряш с мъртвеца. Крейг беше бесен на системата, на Тони Фасано, на Джордан Станхоп и най-вече на себе си. Знаеше, че е направил голям гаф, въпреки безбройните репетиции и разговорите с Рандолф предишната вечер. Когато Алексис го бе попитала защо е загубил толкова бързо контрол над емоциите си, като знае много добре, че не е в негов интерес, той бе избухнал. После потъна в обичайното си мрачно настроение. Накрая на обяда Джак се измъкна с извинението, че се налага да отиде до гробището и да изчака там Пърси Галодет. Крейг подхвърли, че сигурно е по-добре да се откаже и че няма защо да се безпокои, на което Джак отвърна, че прекалено много хора вече са замесени, за да изоставя идеята. Въоръжен с няколко списания и Нью Йорк Таймс, той се отправи към паркинга, качи се в изглеждащия ужасно Хюндай и продължи на запад. Имаше известни затруднения да намери маршрута, който го бе отвел в града тази сутрин, но не след дълго осъзна, че е на прав път. Пристигна в гробището Парк Медоу в 2 часа и паркира близо до един микробус срещу административната сграда. Вътре завари нелюбезната жена и Уолтер Стросър точно както ги бе оставил сутринта. Жената набираше нещо на компютър, а Уолтер седеше отпуснато пред бюрото си с облегнати върху шкембето си ръце. Джак се запита дали този човек някога работи, тъй като нищо по бюрото му не показваше подобно нещо. Двамата служители погледнаха към него, но жената незабавно се върна към заниманието си, без да произнесе и дума. Джак се насочи към Уолтер, който го проследи с поглед. Някакви вести от Пърси? Попита Джак. Не и откакто излезе сутринта. Не се ли е обадил? Настоя Джак. Помисли си с изненада, че единственото, което потвърждаваше, че Уолтер е в съзнание, е рядкото примигваме и движението на устата, когато говори. Не е. Има ли някакъв начин да се свържа с него? Трябваше да се срещнем след два. Съгласи се да изкопаем гроба на Пейшънс Станхоуп този следобед. Щом е казал, че ще го направи, значи ще дойде. Има ли клетъчен телефон? Пропуснах да го попитам. Не е. Свързваме се с него по електронната поща. След това идва в офиса. Джак сложи една от визитните си картички на бюрото пред Уолтер. Ако успеете да се свържете с него и да разберете кога има намерение да се заеме с Пейшънс Станхоуп, ще съм ви много задължен. Можете да ми звъннете на клетъчния. Междувременно смятам да отида до гроба, ако ми кажете къде се намира. Гертруд, покажете на доктора парцела с гроба на Станхоуп върху картата. Столът изскърца и навъсената особа посочи с артритните си пръсти към въпросния парцел. Най-хубавият изглед към парка, отбеляза Уолтер. Ще изчакам там, каза Джак и излезе. Докторе, извика дебелият мъж. Понеже предстои гробът да бъде отворен, има документи във връзка с таксата, които трябва да бъдат уредени, преди да започне разкопаването. След като се раздели с значителен брой 20-доларови банкноти от дебелата пачка в джоба си, Джак се върна при колата и подкара към хълма. Намери малък вход с едно дърво, разперил уклони над дървената пейка. Остави там колата и продължи към мястото, където трябваше да е гробът на Станхоуп. Откри го на самия връх на хълма. Там стояха три еднакви, съвсем обикновени гранитни паметни плочи. Намери този на Пейшънс и погледна гравирания надпис. След малко се върна до колата, взе списанията и вестника и се настани на пейката. Времето се беше промените рязко от сутринта. Силното слънце печеше жестоко, сякаш да напомни на всички, че лятото чака за дъгъла. Той си помисли с благодарност за сянката и очите му с облегчение се спряха на тъмнозелените листа на брашляна, който обвиваше ствола на дървото. Въздъхна и погледна нетърпеливо часовника си. Не можеше да повярва, че след по-малко от 24 часа трябваше да се ожени. Щеше да стане, призна пред себе си той, освен ако не се случеше нещо непредвидено, така че да не може да стигне на време. Тази мисъл прекоси няколко пъти съзнанието му, докато една сърдита синя сойка го сгълча от близкия храст. Той тръсна глава и се отказа от идеята да не отиде на време в църквата. Нямаше начин да се случи. Но това бе един неприятен начин да му напомни, че трябва да се обади на Лори.
но като се сети, че няма представа кога ще бъде извадено тялото на Пейшънс Станхолп, отново го отложи. Не си спомняше от кога не е стоял така сам, без да прави нищо. Беше свикнал да е вечно зает, да работи или да тича до пълна изнемога на баскетболното игрище. Това беше единственият начин да държи демоните далеч от себе си. Лори бе тази, която го убеждаваше да се откаже от старите привички, но само когато бяха заедно. Сега беше различно, тъй като беше сам. Все пак не се налагаше да живее с миналото и с онова, което е било. Трябваше да мисли за онова, което предстои, освен. Той отхвърли идеята за втори път. Взе вестника и го разтвори. Беше му приятно да стои сам на слънце, да чете новините разсеяно, слушайки веселия хор на птичките около себе си. Фактът, че седи насред гробище не го смущаваше ни най-малко. Дори прибавяше лека, иронична нотка на удоволствие. След като прелисти няколко пъти шумолящите страници, Джак се обърна към списанията. Прочете няколко страници, но интересът му започна да спада, особено когато сянката се премести и той се оказа под преките лъчи на силното слънце. Погледна часовника си и изруга. 4:15. Той се изправи, протегна се, след което събра пръснатите по пейката списания, заедно с вестника. По един или друг начин трябваше да открие Пърси и да го докара тук за отрицателно време. Знаейки, че последният самолет за Ню Йорк излита някъде около 9, той предположи, че няма да успее за него. Не, че не можеше да подкара взетата под наем кола към Ню Йорк, което нямаше да е толкова вълнуващо по голям брой причини. Но все пак се налагаше да остане в Бостън още една нощ. Хрумна му идеята да се настани в хотел, както първоначално бе възнамерявал. Не му се връщаше пак в къщата на Бауман сега, когато сестра му и децата ги нямаше. Колкото и да съжаляваше Крейг за постигналите го беди, по време на съвместния им обяд се бе наситил на паниката му и мрачното му настроение. Вестникът и списанията прелетяха през липсващото стъкло на Хюндая и се приземиха с плясък на пасажерската седалка. Беше на няколко крачки от колата, когато до слуха му достигна грохотът на багера. Той засенчи очите си с ръка и впери очи между дърветата. Пърси се носеше по криволичещия път с боядисаната си в жълто машина. Джак побърза да телефонира на Харолд Лангли. Почти 4 е, оплака се Харолд, когато Джак му каза, че ексхумацията ще започне всеки момент. Това е всичко, което мога да направя. Дори се наложи да го подкупвам. Той не спомена, че вече бе дал подкуп на Уолтер Стросър. Добре, рече примирено Харолд. Идвам до половин час. Ако малко закъснея, не отваряйте гроба. Повтарям ви още веднъж, че не бива да вдигате капака, ако аз не присъствам, за да видя какво става. Трябва да идентифицирам ковчега и да удостоверя, че се е намирал в индивидуална гробница. Разбирам, увери го Джак. Преди Пърси да пристигне, дойде пикапът на Парк Медоу. Енрике и Цезар скочиха и разтовариха оборудването, след което чевръсто и без много приказки оградиха мястото около гроба. После разгънаха брезент като онзи, който Джак сутринта бе видял, изрязаха и махнаха чимовете трева и ги наредиха по дължина по край брезента. При идването на Пърси всичко беше готово и той дори не излезе от кабинката, докато не позиционира земекопната машина на мястото, което си бе избрал. Едва след това се наведе през прозорчето. Съжалявам, че закъснях. Джак само му махна с ръка. Нямаше желание за разговори. Всичко, което искаше, беше да извадят проклетия ковчег. След малко работата започна. Багерът захапа дълбоко земята, кранът се вдигна и изсипа върху брезента първата купчинка рохкава пръст. Пърси показа, че наистина си разбира от работата и не след дълго започна да се оформи ров с стръмни перпендикулярни стени. Беше на 4 стъпки дълбочина, когато дойде Харолд Лангли с катафалката на погребалния дом. Той направи троен завой и спря отстрани до изкопа. Близо сте, провикна се той към Пърси. Така че внимавайте. Не беше ясно дали Пърси го е чул или не, но продължи да копае. Не след дълго се чукох звук от удар, когато зъбците на кофата срещнаха бетонния таван на гробницата само на стъпка под дъното на ямата. Харолд се ядоса. Казах ви да внимавате. Извика той, френетично размахвайки ръце, докато се опитваше да накара Пърси да извади крана. Джак се усмихна. Извън привичното обкръжение на погребалния дом Харолд изглеждаше съвсем не на място под яркото слънце в мрачния си, черен костюм.
Кичурите, боядисана в тъмно коса, грижливо вчесани и напомадени на плешивото му теме, стърчаха отстрани на главата му нелепо. Пърси продължаваше да не обръща внимание на бесните му жестикулации и да копае, предизвиквайки стържещ, пронизващ шум при всяко минаване на зъбците на кофата по бетона. Отчаян, Харолд се втурна към кабината и започна да блъска по стъклото. Едва тогава грохотът на двигателя утихна. Пърси отвори вратата и погледна към побеснелия погребален директор с невинно въпросително изражение. «Вие! Не виждате ли, че ще счупите капака на ковчега?» Извика Харолд, не можейки да намери достатъчно груба дума, за да изрази възмущението си. Джак ги остави да изгладят недоразуменията си и се качи в колата си, за да звънне на доктор Латаша Уайли. «Получих съобщението ви», каза тя. «Извинявам се, че не ви се отговорих. В четвъртък имаме конференция и е пълна лудница». «Няма проблем», уверия Джак. «Обаждам ви се, защото в момента извършваме ексхумацията, за която ставаше дума. Ако всичко върви по план, в което нямам причини да се съмнявам, ще мога да се заема с аутопсията между 6 и 7 в погребалния дом Лангли Пиърсън. Бяхте предложили помощта си. Все още ли е валидно?» «Като време е възможно най-подходящото», каза Латаша. «Така че ме имайте предвид. Ще донеса и инструменти. Надявам се, че не ви откъсвам от нещо по-забавно». Папата дойде на вечеря, но му казах, че има промени в графика. Джак се усмихна. Латаша имаше чувство за хумор подобно на неговото. «Ще се срещнем в погребалния дом към 6:30, продължи младата жена. Ако по някаква причина това не е удобно, обадете ми се. Звучи като план. Мога ли да ви предложа вечеря, след всичките тези забавления и игри? Ако не е прекалено късно, момичетата трябва да спят достатъчно, за да са красиви». Джак се засмя и прекъсна. Докато говореше с Латаша, Енрике и Цезар бяха изчезнали в ямата и оттам летяха нагоре пръст и ситни камъчета. Междувременно Пърси се бе заел да откача стоманения кабел от зъбците на кофата, а Харолд стоеше с ръце на хълбоците и гледаше в изкупа. Джак въздъхна и погледна отново към телефона си. Крайно време беше да звънне на Лори. Вече знаеше, че няма да може да се възползва дори от най-лошия сценарий, както го бе нарекал по телефона, да се прибере тази вечер в Нью-Йорк. Развоят на събитията изискваше оставането му за още една нощ тук, което означаваше да лети в деня на сватбата си. Макар едно страхливо гласче да му нашепваше да не бърза и да се обади чак след като приключи аутопсията, той беше сигурен, че трябва да звънне сега. Но това не бе единствената главоблъсканица. Трябваше да измисли какво да й каже за гонитбата и стрелбата по магистралата. След кратък размисъл реши, че ще бъде искрен. Можеше да й каже, за да я успокои, че Франко ще има нужда от 2-3 дена, за да се възстанови и едва ли ще е склонен да прави други глупости. В съзнанието му изникна образът на човека, с когото Франко бе дошъл на баскетболното игрище на Мемориал Драйв, както и това, че същият този човек седеше в съдебната зала тази сутрин. Нямаше представа как този тип се вписва в цялата схема на Франко, но фактът за съществуването му внезапно го разтревожи. Той несъзнателно докосна револвера в джоба си и това сякаш му донесе известно успокоение. Имайки предвид сериозността на заплахата, свързана с племенничките му, нищо чудно да се появеше някой и да започне да оспорва ексхумацията. Пое си дълбоко дъх и започна да набира номера на Лори. Винаги съществуваше вероятността да се свърже с гласовата и поща. За съжаление, това не се случи. Лори вдигна бързо. «Къде си?» попита тя без всякакъв увод. «Лошата новина е, че съм на гробището в Бостън. Добрата новина е, че не съм от неговите обитатели. Не е време за шеги. Съжалявам. Не се сдържах. На гробището съм. Гробницата ще бъде отворена всеки момент. Настъпи неловка пауза. Знам, че си разстроена», каза Джак. «Направих всичко, което можах, за да ускоря процеса. Надявах се да си бъда вкъщи тази вечер. Но не стана». Той продължи да описва сутрешните си преживелици с Франко. Разказа и всичко, което се беше случило, включително и за стрелбата. Лори изслуша мълчаливо монолога му, докато свърши. «Толкова съм ядосана, че не знам да се ядосвам ли или да ти съчувствам. Ако питаш за моето мнение, клоня към съчувствието. Джак, моля те, престани да се шегуваш, това е сериозно.
Когато свърша аутопсията, ще съм изпуснал последния самолет за Ню Йорк. Ще остана в хотела на летището. Най-ранният полет сутрин е към 6:30. Лори въздъхна шумно. Ще отида у родителите си, за да се приготвям, така че ще пропусна пристигането ти в апартамента. Няма проблеми. Мисля, че ще мога да се намъкна в смокинга и без помощ. С Уорън ли ще дойдеш в църквата? Така смятам. Толкова е находчив, че винаги намира начин да се паркира. Добре, Джок. Ще се видим в църквата. Тя затвори рязко. Той въздъхна. Не се беше зарадвала, но поне и каза истината. Помисли си, че нищо в неговия живот не беше просто ясно. Пъхна телефона в джоба си и излезе от колата. Пърси се бе върнал в кабината на багера и беше включил двигателя. Този път към кофата с греблото бяха добавени стоманени кабели, които се спускаха в изкопа. Виждаше се, че са максимално опънати. Джок се приближи до Харолд и погледна надолу. Кабелите бяха прикачени към куките на капака на гробницата. Какво става? Опита се Джак да надвика шума на двигателя. Опитваме се да счупим печата, отвърна му също тъй високо Харолд. Няма да е лесно. Материалът е подобен на асфалт, така че да е водоустойчив. Багерът изгрухтя и се напъна, след това отпусна кабелите, за да започне наново. Какво ще правим, ако печатът не поддаде? Попита Джак. Ще трябва да дойдем отново утре с работници. Джок изруга на ум. Внезапно се чу нисък шум, пропукващ и след това кратък всмукващ звук. Добре, добре. Извика Харолд и направи знак на Пърси да намали. Капакът се вдигна. Когато се залюля на дръба на ямата, Енрике и Цезар го хванаха здраво, докато Пърси го отдалечаваше. После кранът го отпусна внимателно на тревата и Пърси изскочи от кабината. Харолд погледна в отворената гробница. Обшивката беше от блестяща като огледало неръждаема стомана. Вътре почиваше метален ковчег. Не е ли красив? В гласа на Харолд се долови почти религиозно благоговение. На фирмата Вечен покой Huntington Industries. Не съм продал много такива. Наистина те кара да затаиш дъх. Джок се впечатли повече от това, че вътрешността беше суха като кост. Как ще извадим сега ковчега? Попита той. Още не бе завършил изречението, когато Енрике и Цезар скочиха долу в гробницата, прехвърлиха широки ремъци под ковчега, след което и през четирите дръжки отстрани. Пърси отново запали двигателя, насочи крана към изкопа, така че ремъците да могат да се закрепят. Харолд отвори катафалката. 20 минути по-късно ковчегът лежеше вътре. Веднага ли ще дойдете в погребалния дом? Обърна се Харолд към Джок. Веднага. Искам да извърша аутопсията незабавно. Освен това ще присъства още един съдебен патолог. Казва се Латаша Уайли. Много добре. Харолд седна на шофьорската седалка в кабината на катафалката и колата се спусна надолу по хълма. Джок плати на Пърси, намалявайки още повече пачката с 20-доларовите банкноти, като не забрави Енрике и Цезар. После се метна в колата си и отпраши след катафалката. Можеше да се каже, че най-после е доволен. След всичките проблеми и спънки бе изненаден, че ексхумацията стана толкова лесно. Най-вече без Фасано и Антони, а така също и без Франко, които да развалят партито. Сега оставаше само да се направи аутопсията.